Дай ми знак. Добър вечер. От нас, които сме извън групата. От студиото на извън групата. От студиото на извън групата. Така. Значи днеска техниката ме предаде. Имам проблем с техниката от всякакво естество. Затова искам да ви кажа още от самото начало, че може би ако има нещо, което се случва не както трябва да бъде, отдаваме го на технически причини. Иначе нещата са окей. Обаче пък не стартирахме на време, така че това е добре. Това е добро начало. Така, добре, окей. Ето ти на тебе това, което ти трябва. Ще ми подаваш ли? Разбира се. Между другото, хората вече не трябва да забелязват, че ние апдейтваме малко по малко, но вървим по-нагоре. Да. Може да ни видите инстаграмите долу, който искам да ни последва, защото те първо започваме с хубавите неща, които се случват. А те се случват. Веднага Нено се включи, което е супер, защото той е един от любимите зрители, защото е компетентен по много финансови теми, все пак е финансист и винаги може да се включи на място с някой готин коментар. Абсолютно. И ще поизчакам още буквално 2 минутки да се посъберат хората. Между другото, днеска така, за какво ще си говорим днеска? Днеска ще си говорим за едно хубаво обобщение на края на годината. Вече се изиграе последния матч от Първа професионална лига. Всички знаем горе как се движиме в таблицата като отбор, като ЦСКА и съответно на кое место и са и Левски, и Лудогорец. Ще направим едно обобщение, ще си изкоментираме ситуацията и гледали мач между Лудогорец вчера. Аз не успях, тъй като бях твърде зает с това да се придвижвам от Великобритания към България и съм щастлив, че успях да го направя. Така че не успях. Добре, ето ги двойките. Така, това, което исках да кажа, също, че вчера, тъй като не си гледал матча на Лудогорец, значи дават дуспа за Лудогорец. Никой не го изненадва това. Естествено. Защитника с прилепена плътна ръка до тялото. Значи изгледах репортаж, ако това върши някаква работа. Така, окей. Интересно обаче, че аз в следващия момент, буквално след матча на Лудогорец, обърнах на другата диема и гледах матча между Тотнъм с Лестър. Да. Идентична ситуация, 1-1. Удар от няколко метра разстояние, защитника, прилепена ръка, извърта се и естествено изчакаха малко вар, естествено. Дори не стигнаха до вар, в смисъл нямаше там в Англия, това нещо не се отсъди като дъспа. Много ясно. Обаче в България ние сме по съвсем някакви други правила. Скандална. Аз друго не мога да кажа, освен че е скандална тази дуспа. Ще си говорим за класиране. Ще хвърлим едно око на двойките за Купата на България. Ще искаме, поне на мен ми е интересно много да чуя вашето мнение за двойките. Какви прогнози бихте дали като краен победител от двойките. Ще си поговорим за днеска. Наско Сираков излезна с едно обращение към феновете на Левски с няколко точки отчети. На мен те са ми любима тема. Левски и отчети. Интересно. Да, много интересни неща каза, което на мен ми бяха малко даже смешни, защото наистина бяха жалки. Той доста неща каза тази година, така че... Подготвил съм между другото малко информация относно новият генерален спонсор на Левски, който е Щрабак, защото масово хората не са запознати кои всъщност са Щрабак и с какво са станали популярни не само в България и в Европа. Имам няколко точки, може би обаче ще ти ги дам, Иво, по някое време ти да прочетеш някои от тях, защото първо, че на мен ми е тъмно и никси я не виждам, и второ, че съм си кьоров. Добре. Така че си поговорим и за двойките за турнира Купата на България. Така, другото нещо, което ще изкоментираме е класирането след изиграване на последния матч за годината. Аз го имам отворено пред мен. Първо, извинявам се, че не гледам в камерата в момента, но тъй като днес както вече казах, техниката ме предаде и съм изключително неподготвен. Затова ми се наложи в момента да отворя няколко сайта и реално се подготвям в ефир. Така, турнир за Купа на България, класиране.
Щрабак, ти си подготвен с малко информация за Щрабак. Сега ще покажа, я задържа за секунда. Добре. Сега ще покажа, ето това е информацията, която съм изкарал за Щрабак. Тя включва около 10 точки. Тук на второ място има малко оцени какво са взели. Така че интересна информация, просто ще ви изчета да добиете някаква представа бегла за фирма Щрабак и какво точно тя предоставя като услуга и съответно какви пари взима за това нещо. Като услуга. А качеството ще чуете после за какво става въпрос. Великолепно. Заповядай. Други точки? Да, вчера т.е. 2 точки има, които по наши зрители ни ги задаха днеска в коментари под обявяването на лайфа. Тоест те са реално въпроси зададени от вас. Точно така, те са въпроси, които хората искат да дискутираме. Добре. Аз лично по една от тях имам изключително така пряко наблюдение и съм пряк участник. Та мога да говоря в детайли, макар че не ми се иска много, защото ще разваля представите на много хора за нещата. За самата действителност в нашия любим клуб ЦСКА. Ама нека да вметна малко допълнителна информация. То реално погледнато въпросът беше зададен конкретно за ЦСКА, обаче аз мисля, че той е абсолютно по същата схема и със същата сила важи за почти всички клубове в България. Нека само кажем, става въпрос. Въпросът беше свързан с има ли маркетинг изобщо в ЦСКА и изобщо има ли някаква надежда той да бъде развит? Или както на времето се казваше, що е това маркетинг и има ли той почва в българските футболни клубове? Така, и другия въпрос, който хората искаха да изкоментираме, беше свързан с трансферната политика на ЦСКА в последните години. Великолепно. Така че, ако искаш да започнем от някъде. И аз искам да завърша, като обобща за какво точно ще коментирам. Има лаптопа да не ти падне. Да, окей. Аз искам да завърша с едно пояснение. Днес в тема спорт за главна страница, ако не се лъжа, беше нов селекционер на националния отбор по футбол. А моят въпрос е и по-скоро нещо върху което искам да обърна внимание. Как така се назначава нов селекционер по футбол на отбора по футбол, при положение, че футболният съюз реално е нелегитимен. Ако това се вижда нормално на някой, аз искам да обърнем малко внимание, защото за мен това не е нормално. И другото, което е Александър Димитров, мисля, че се казваше човека. Когато аз ти казах за него, че ще бъде назначен, ти ми зададе въпроса, кой по дяволите е Александър Димитров? Who the fuck is this guy? Точно така. Аз ще ти кажа, защото консултирах се бързо с мой приятел и близък човек, който ми разясни също, че той е между добри отзиви има.Ил е водил юношески формации на някои отбора, работил и в Германия като помощник, мисля, че в Германия беше. Работил и в чужбина като помощник треньор. Да. И визитката му е добра, но най-хубавото нещо за него било, че всъщност той е работил с детско-юношеските формации и познавам младите футболисти, които са с перспектива в България. И правейки го национален селекционер, аз не знам дали защо това е потвърдено на 100%, че той ще бъде новия треньор. Аз също, това е за главна страница на тема спорт от днес, така че това предизвика моето внимание. Видял го и в други сайтове, че го имаш. Но идеята е, че дават така. Те от БФС мисля, че се изказаха всъщност, че трябва. Емо Костадинов май беше. Се изказва, че всъщност човек, който е на треньорския пост, трябва реално да е запознат точно с детско-юношеските школи и да работи с младите. Ами, супер! Но темата БФС е доста обширна, защото там те реално са в оставка сигурно вече втора година. Не се знае изобщо до кога ще бъдат. Защото... това не е ли парадоксално само по себе си? Това не е леко. Хората в Румъния направиха избори за парламент, ако не греша, преди по-малко от месец. В условия на пандемия направиха избори в цялата страна, а ние тук не може да свикаме 200 човека да направят един конгрес и съответно да изберат ново ръководство, да направят нов устав и така нататък, защото футболният съюз, пак повтарям, първо е нелегитимен и второ, той е реално в будна кома. Смисъл, това, което се случва в България на тема футбол е под всякаква критика. Рибата се вмирисва от към перуката. Така да е от към главата. Исках друго да ти кажа, че всъщност БФС не само, че е скандално това, че те са в оставки подписват нови договори, то дългосрочни договори, както с телевизионните права за нови 5 години и така нататък.
но само по себе си е скандално от гледна точка на това, че Красен Кралев преди известно време, естествено в компанията на Бойко Борисов, обявиха, че това, което случва в националния отбор, изобщо като цяло и в БФС е скандално, изливат се ни над 20 милиона годишно. И в следващия момент влезна, ако си спомняш, влезнаха бопаджиите в БФС в Бояна. Да. Имаше изземане на документи, разкрити уж бяха някакви корупционни схеми и така нататък, за източване някакви злоупотреби и всичко в момента си седи по старо. Не мислиш, че това беше пиар акция с цел тогава се шумеше и около прокуратурата, ако не се лъжа? Всъщност това беше точно, аз спомням, защото паднахме 5-0 от Англия и след мача тогава се взеха тия кардинални решения и случиха За мен това беше изключително и само пиар акция на някой да си направи реклама. Аз така ги виждам нещата. И ама ти излезеш пред цяла България, разтуваш ни хора, да вземаш им документи от БФС и в следващия момент 2 години нищо. Че то такива случаи много в нашата държава. Да не говорим с разкритите схеми, които бяха с минането на използването на хотелските бази на Лечков. Екипите, топките от полската лига, която се използваха в първа лига под форма на дарения, но ние сме купили топки. Да. Така че те са... новите топки са брандирани, така че... Новите, да, след като ти фанаха схемата, нормално е да брандираш, нищо ще да е доста много. За мен, Влади, знаеш кое не е нормално? За мен не е нормално, от Европа идват много пари към футболния съюз и те да се харчат, най-образно казано, от хора, които нямат право на това нещо. В смисъл, ако те са легитимен футболен съюз, нали, ръководството на футболния съюз е легитимно, бих приел, нали, че окей, взели са такива решения, базирани на тяхното еди какво си, обаче тогава те трябва да носят отговорност за действията си. А в случая малко схемата е ни лук ял, ни лук мирисъл, защото реално погледнато, ако се стигне до разследване или каквото и да било, ще има малко, ние бяхме в заварено положение и така че не знам, за мен тази схема трябва да приключи възможно най-скоро. Аз мога да ти кажа, аз не знам, предполагам съм ти споделял, аз съм бил няколко години ръгбист и като част от националния отбор и като участник, нали, в българското първенство по ръгби играх за Локомотив София. Имахме европейски дарения точно на артикули, на екипи, на бутонки, на топки, на всичко, което може да сетиш. Екипировка като цяло, да, в България само да кажа, че за ръгби няма толкова разпространени екипировки, защото към онзи момент, когато тренирах, реално нямахме декатлон тук. Имахме декатлон, в който сме ходили като част на националния отбор във Франция. Нали? И от тогава използвахме моментите на пътувания, за да си купуваме някакви ръгби артикули. Да. Но нямаше тук никой. Единствените ръгби артикули и екипировка, която влизаше под формата на дарения от примерно френски спонсори на отбори, както на Локомотив София тогава. И те се съхраняваха в БСФС, т.е. сградата, която е на гъла на Гурко и Василевски. Така, и когато имаше едни моменти, когато идват нови стоки, идва треньора и ни казва 3-4 момчета ни трябва да разтовариме нещата. И аз съм ходил на такъв тип работа, примерно да го кажем. Взимат ни 4 момчета, отиваме в БСФС, спира един бус отпред, разтоварва едни кашони, ние ги качваме на последния етаж, им беше хранилището. Значи аз толкова много ръгби артикули горе, буквално си представи една голямо помещение, мазариното с кашони с ръгби артикули. Така. Качваме ги нещата и те казват, вижте какво пичо, ние пари нямаме ви платиме, нали, за работа, която извършите, но каквото си изберете от тук си е за вас. Имам приятели, които си избраха примерно бутонки на Adidas, които преди европейското във Франция да тръгнем, едно приятел ще отиде и си ги купи от магазина на Adidas за 240 лева. И те ги давате. Тези бутонки бяха направени под формата на дарение към БСФС и те всъщност към Федерацията по ръгби. Да, точно към Федерацията по ръгби и всъщност те трябваше да се разпределят между всички отбори в България. Обаче това нещо не се случва. Те са там на съхранение, разтоварваш, правиш нещо, подаряват ти нещо с другите, не знам какво се случва, подозирам, че може би се продават. Ма чакай, Влади, вие ако сте били 4 момчета и всеки един от вас си избрал по един чифт бутонки или обувки за ръби, както искаш така ги наричи, които са на стойност 240 лева, реално вие сте взели стока за 1000 лева. Така, това е първо, че не е за 1000 лева, защото много сравнявам нови с стари. Но, да не се отклонявам много темата, исках да кажа, че всъщност
това нещо се случва навсякъде по линиите на българския спорт. Говорим. Има едни огромни дарения от Европейския съюз, дали ще са под формата на екипировки за децата, дали ще са под формата на финансова подкрепа към отборите, но те се спират някъде там, в И стоят БФС. на съхранение. И стоят на съхранение, Вместо да стигат до крайния... просто потъват някъде по трасето и не стигат до крайния потребител. Страхотно. Така че това е нещо, което се случва навсякъде в българския спорт и това трябва да се изкорени из основи, защото не е адекватно. И да, и това са неща, които са дарения. Какво остава за пари в чисто финансовия смисъл на думата пари? Неща, Дадено БФС не се оплаква. Те казах, че имат над 20 милиона бюджет годишен, къде то по нищо не си личи. Смисъл, те самите казаха, че не се оплакват от безпаричи. Аз по този повод много би ми било интересно нали, да имаме възможност с него да поговорим на тази тема, защото той малко или много, нали, не малко, много е по-компетентен от нас, така че би ми било интересно, нали, да се стигне до такъв разговор. Защото смятам, че има много, което да се каже по тази тема. Ама Нено е ерудиран човек, финансист, който все пак той се запознава, съм си говорил с него за финансови отчети и на Локомотив Пловдив и на другите отбори и е много по-в час с нещата и с основи. Така че той би бил доста интересен, така че бихме му направили една покана, ако иска да се включи. Директно те каниме, ще видим кога и как да го направим, но да се стигне до поне малко разхлабване на социалната дистанция, защото сега малко е незаконно. Да, би ни било интересно да направим едно предаване и с тебе. Надявам се и за хората. Добре, да се върнем на основата. Крайното класиране на първа професионална лига след изиграването на последния мач за годината. Ами, както знаем вече, първо место е за Лудогорец, 39 точки. От 16, всъщност 16 мача са изиграни. 39 точки има Лудогорец. Локомотив Пловдив заедно с ЦСКА делят второто място с по 33 точки. На четвърта позиция е Арда. Дали е изненадващо за тебе, че Арда е на четвърто място? Арда още по време, когато Стаен Белчев им беше треньор, показаха една приятна игра. Аз мисля, че този отбор... В момента с Николай Киров се представят доста добре. Аз ги гледах срещу Лудогорец и искам ти кажа, че играха приятно. Аз мисля, че този отбор демонстрира една супер градация. Значи, спрямо миналия сезон и този сезон мисля, че този отбор подобрява и играта си и резултатите сами по себе си говорят за това нещо. И честно казано, не бих го нарекал изненада, по-скоро бих казал, че съм... изненадан съм, сега някакво се лъжем. Приятно съм изненадан от това, че те вземат четвърта позиция с 29 точки към днешна дата. След тях веднага са Берое, след това е ФК или както още са известни като ФК Гост. Не, кажи направо Левски кой с тия средняците. Левски 2, окей. Добре, окей, значи на девето место са Левски, девета позиция с 15 точки, колкото има и 10-тия, което реално са с 4 зад последния в класирането отбор на Етър. Добре, значи разликата... Право беше Раско Сираков, няма да ги бият като тъпан. Аз между... Разликата между ЦСК и Левски тя е 18 точки. 18 точки. Великолепно. Разликата между ЦСК и Лудогорец е 6 точки. Според мен е интересно според хората да ги питаме, имате ли надежда, че 6 точки са преодолима разлика и ще ги стъпиме още веднага след подновяването. Между първите няколко мача след подновяването на първенството може би ще бъдат така доста решаващи, защото програмата на ЦСКА в началото е по-сложна. Ами да се надяваме, че най-доброто те първо предстои. Според мен като цяло е абсолютно са преодолими 6 точки. Виждаме ето... Ами чакай сега, значи ние имаме да изиграме с Лудогорец втория матч от реално от втория полусезон и след това плейофите ще са в един кръг, т.е. всеки срещу всеки ще играе поведнъж, така че реално ние имаме два преки двубоя с тях, което само по себе си, ако ги спечелиме тези два матча, би значило, че ние ще изравниме точките. И то се взима преки двубой първо, нали така? Uh-huh. Значи, ако дай Боже се стигне до там, че ние да ги победиме два пъти и накрая дори да завършим с еднакви точки, ще ликуваме с шампионската титла.
Но мачове има, както се вижда, грешки се допускат и от едните, и от другите. Да се надяваме, че другите ще допускат повече грешки. И аз лично вярвам, че имаме сили. Надявам се сега на паузата, зимната пауза, успеем да се здобием и с още някой полезен футболист. И мисля, че втората част на първенството ще бъде доста интересна и смятам, че имаме шанс, реален шанс да станем шампиони. Значи, това беше една от темите, която хората искаха да засегнем, свързана с трансферите, и в случаето и Деян Колежев ни казва, пита ни според вас от какви играчи има нужда ЦСКА през зимата и ще продадат ли Сол и Мазико. Поред на номерата. Аз лично смятам, че ние имаме много сериозна нужда от още един добър футболист в защита. Имаме нужда от добър защитник. Също така смятам, че и се видя в матч срещу Левски, видя се, че ние имаме нужда от втори добър дефанзивен халф. Защото ако стане фаул, ако стане контузия, ако стане картон, наказание, по каквато и причина, нали, да се стигне до отсъствие на Амос Юга, положението не е розово. И смятам, че имаме нужда от добър дефанзивен халф. И смятам, че винаги е добре дошъл още един добър нападател. Това е моето не. Ти нещо да имаш да кажеш? Аз имам какво да кажа. Днеска гледах едно интервю на Алисо, предполагам и част от хората са огледали, за Код Спорт, в което Алисо каза, че за момента главата и изобщо тяло ми и духом буквално мисли за ЦСКА. Щастлив се чувства в България, би останал тук. Естествено, не зависи само от него, но по принцип той каза, че за момента се чувства наистина окей. Тук седимо се, има договор до лятото на 2022, така че деца вика доста време. Той май и гаджи има българка. И тя не е никак лоша, доколкото сме виждали. Но по принцип, със сигурност аз мисля, че при една добра оферта за Алисо няма да се колебаят много. Кой би се лишил от футболист, да продаде футболист, за който ще вземе 3 или 4 милиона? Аз мисля, че ако излезе оферта от 3-4 милиона, те ще го продадат. Чули информацията за евентуален трансфер за Валианто в Арсенал? Ами да, аз видях няколко статии. Имаше хора, които твърдят, че има сериозен интерес от Рома. Така се твърди, че има и голям интерес от Арсенал. Не знам доколко е сериозно и отговаря на истината, но честно казано, аз лично не бих искал да се разделим с него на полусезона. Според мен е рано да се разделим с него, при положение, че още на 19 години, но все пак оферта от Арсенал и се коментират едни 5 милиона евро. Не е никак лошо за защитник. Да, и това е най-малкото, което може да се каже по този смисъл, ще бъде наистина престъпление, ако Арсенал искат Валио Антов и ние да не го пуснем да се развива момчето, защото все пак да отидеш в отбор като Арсенал е съвсем друг лево. Но не мисля, че на полусезона е правилно. Още повече ще ти кажа моите разсъждения Арсенал. Аз по принцип не ги харесвам Арсенал. Те са в много лоша позиция в Висшата лига. Доколкото така имам, нали, пресантиман, предчувствие, те ще имат много тежък сезон. Втория полусезон, втората част на сезона ще бъде много тежък за тях. И не мисля, че това ще бъде подходящата атмосфера, нали, в която млад футболист като Валио Антов, който макар да има вече сериозен опит зад гърба си с екипа на ЦСКА, Висшата лига не е първа професионална FBET лига, Арсенал не е ЦСКА. И мисля, че там напрежението ще бъде много по-голямо и аз лично не бих му препоръчал да напуска и да се присъедини към Арсенал на полусезона. Не мисля, че това е правилен ход. Аз при всички положения мисля, че ако имаш оферта от Арсенал, колкото и в каквато и форма да се намират в момента. Естествено. В смисъл, просто отиваш и някакви разсъждения, но на мен не ми се иска ще го кажа по друг начин, на мен не ми се иска да се разделяме с него на полусезон. На тебе много неща не ти си искат, но парите, когато говорят... Когато говорят парите, всички други мълчат. Така е, съгласен съм. Благовест Цветанов казва, че сега се включва нещо за ваксината ли говорите. За ваксините... За ваксината по-късно. По-късно, да, ти можеш да говориш по-в детайли, защото
Пътуваш често и в един момент може да се окаже, че Ами, значи, ще трябва да се вакцинираш. Според мен, ще измислиме. Няма начин. Ние сме българи, аз съм българин и знам много Между другото, варианти. като казвам, ние сме българи, четох някаква информация, не знам доколко е вярно, че това приложението Dazen, което предаваше Брат Пулев и Джошуа, Обрахаме с 2 паунда. може ли да заведат дело срещу там, не знам си колко, над 1,5 милиона българи ли са гледали матча през различни стримове, които са шервани през тази платформа. Супер. Намерихме си начин да ги въртим на тях. Естествено. Ама аз платих... Какво ще ни взимат тук? Ще ни взимат някаква си платформа умряла, ще ни взимат там по 3 лева да гледаме матч. Аз бях в Лондон, казах, вече се знае, аз бях в Лондон, платих 2 паунда струва в Англия приложението Dazen и не можах да гледам матча през него. Това е забранено, в смисъл не е достъпно за Англия. Аз имах... Какво искаш да кажеш това? Достъпно е? Как да не е? Значи за Англия, специално за матча в приложението, като влезеш в Dazen, пише, че всъщност няма да се предава на територията на Англия. И единственият вариант да го гледаш беше да си пуснеш VPN и да запознат си с VPN, сменят IP-то и лъжа системата, че си от друга държава и така нататък. Ами не съм правил такива калибристики, но платих 2 паунда и не можах да гледам матча. Ние помогнахме на едно приятел, че имам в Англия, който също искаше да гледа матча и му предоставихме, тъй като от Dazen можеш с един плащайки си таксата, можеш още 2 устройства му включиш. Okay. И това приятел от Англия, понеже нямаш как да гледа матча, му казахме си дръпне някакъв VPN и му дадохме паролата, така че той успя да го гледа през VPN. Супер, вие сте излагали системата, аз не можах. Така, Александър Александров ни каза идея за следващ лайф, можете да изкоментирате държавна помощ на Герена, как 30 години не плащат наем и как ЦСКА е платил милиони за тия години. Как така на Герена не се плаща наем? Това е невъзможно, те са толкова прозрачни. Те са Значи, кой? Александър Александров. Да. Значи, Александър, искам да ти кажа, такова нещо няма. На Герена цари яснота, цари прозрачност и цари финансов комфорт. Те са отбор, който е без задължения, значи те имат много сериозен спонсор. Всъщност, нека да не прескачаме нещата, след малко ще говорим за техния нов спонсор и за някои доста интересни факти около това, което се случва на Герена. Да, пак ни казва също Александър, не е задължително на гости. Искат го, хората харесват го. Да. Добре, окей. Пламен, само да допълня, Пламен пък казва, че офертата не се отказва само на ФК Бойчиновци. Да се прехвърлим ли на двойките за купата? Дай да ги скоментираме тях, защото ние миналия път ги разбрахме реално в ефир и не успяхме да ги скоментираме. Реално разбрахме 2 от двойките, които ни вълнуваха, нашия си отбор ЦСКА и отбора на прозрачния отбора на колебая се. Добре, и ФК Левски. Само да ти кажа, извиняй, малко лирично отклонение, Декуин ти изпраща някаква снимка в... Нали не е гола? Не съм я отварял, ако държиш мога да отворя, ама не искам. Не, че може да гола. Нека голите снимки на жени да останат само моя привилегия. Така, да изкоментираме двойките, между другото искам и хората да се включват също, като изчетеме двойките, нека да си им пишат мнението за всяка една от тях. Добре, ние споменахме ли, че бихме се радвали, ако вие споделяте нашия лайв и го направите достъпен за повече хора, тъй като в момента ние реално използваме нашите си лични профили и аудиторията е, така да се каже, е лимитирана. Ако смятате, че някой от вашите познати във Facebook би проявил интерес към това, което правиме, просто споделете го, шернете го, нека повече хора се включват, нека можем да водим този разговор, било той задочно с повече от вас. Просто ако имате приятели лескари, добавете ги, защото искам да им дам хиляди пениси. Да, между другото, майтапа на страна, ние ще си ги обиждаме, нали? Но въпрос е, аз лично бих се радвал, ако някой от тях прояви така наличие на топки и се включи в нашото предаване, защото би било интересно да чуем и тяхната гледна точка. Онзи ден ме очаквах да кажа в лайфа
че нали, някои от играчите на Левски са нямали допир до коженото кълбо и исках да те питам всъщност кое кожено кълбо визираш, дали коженото кълбо като топката или коженото кълбо, което има на вратата и пази. Всъщност искам да ти кажа, оригиналният израз беше и това е дело на един мой приятел Николай Борисов, който всъщност каза, нали, на брата на Бадема, усещам, че си имал вземане-даване с коженото кълбо, нали, което беше скандално и изключително смешно. Но да, допир до коженото кълбо също е доста така добре и на място. След лирическото отклонение да се върнем към турнира за Купата на България. Осмина финал, схемата е следната. Ботев Враца срещу Черноморец Балчик. Честно казвам, не проявявам никакъв интерес към тази двойка. Абсолютно безинтересен матч, който няма да го гледам, но все пак аз си мисля, че Ботев Враца би трябвало без никакви проблеми да се класира. Аз пък, ако трябва да бъда честен, много бих искал Черноморец Балчик да ги отстранят и ще кажа защо. И ще ти кажа защо. Защото в този скучен турнир за Купата на България, обикновено на този етап е последния момент, в който има отбори от по-долните дивизии. На мен би било интересно, честно. Човек, няма нужда. Значи Ботев Враца си взима, Ботев Ню Йорк, извинявам се, си взима матча. Те си взимат матча, падат се срещу Рогата и удрят и ние им се подиграваме. В смисъл, какво по-яко като развитие искаш? Ама чакай малко, ти много напред отиваш. Добре, окей, ти вече спомена Рогата. ФК Левски играе срещу Берое на Герена. Така че дали ще стигне до такъв матч с Ботев Враца е много спорно. Няма да стигне. Добре, Ботев Пловдив срещу ФК Цека. Между другото, Ботев са в много слаба форма, но те пък ще имат нов собственик, поне така се коментира. И шанс има и да заиграят по-добре, пък може и тук виж и сега се привляха някакви играчи. Знаем ли се? Но пък сега да не подценяваме и Тумора, защото въпреки всичко те виждаш, че къде са в класирането, горе-долу справят се на ниво. Ами те всъщност са шести са, ама те слабо ни вълнуват. Там спонсора, собственика на отбора им е спонсор на първенството, така че тяхното класиране въобще не е... И на половината отбор и персонал. Да, въобще не е фактор. Така, Етър срещу Арда. Аз мисля, че Арда ще си вземат матча с лекота. Като гледаме Арда какви мачове изнасят последно време, абсолютно не виждам причина да не си го вземат. Ами аз мисля, че трябва да се случи чудо на полусезон, защото мачовете са насрочени за 3 март. 2, 3 и 4 март са мачовете от Купата на България. Ами, добре, окей. Смятам, че до тогава, ако не се случи чудо, аз в чудеса не вярвам, Арда с лекота ще си вземе матч срещу Етър. Абе ти не вярваш, ама Левски как си вземаш с Лок Пловдив? Ами, там според мен чудото не беше намесено. Чудото е според мен там имаше задкулисна игра, ама ако не мога да го докажа, по-добре да не го казвам. ФК Левски играе срещу Берой, както казахме в София. Локомотив Пловдив посреща Беласица. Аз между другото бях изненадан като видях Беласица, защото за този отбор не съм чувал нищо от години наред. Въобще не знам какво се случва с тях. Не вярвам, че Локомотив Пловдив ще имат проблеми, честно казано. Славия срещу Монтана. Това е реално едно дерби на опашкарите. Това ще е хубав матч, между другото. Защото много са разравнени силите. Славия са в момента, те са на дъното на таблицата. Значи, Монтана са 11 с 14 точки. Една по-малко от Левски. А Славия са 13 с 12 точки. Реално те имат 2 точки разлика буквално в дъното на класирането. Те са изпадащи. Да, точно, защото са изравнени силите. Между другото, Левски е една точка над изпадащите, така че може пък да имаме късмет тая година. Ще ги коментираме след малко тях, защото аз там има наистина какво кажа. Добре, и последния матч, който всъщност нас най-много ни вълнува, е матча на нашия отбор ЦСКА София срещу Черно море Варна. Матчът ще бъде в София.
Победа за ЦСКА. Мене не ме притеснява. Честно казвам, мене този матч въобще не ме притеснява. Би ме притеснил матча, ако на армията не беше Крапович. В момента нямам абсолютно никакви съмнения, че излезем и ще ги бием. Да, вярно, представяш си този човек какво спокойствие даде за един месец. На мен лично ми даде изключително спокойствие и в момента нямам никакви притеснения срещу който да излезе. Между другото, На същото не съм в началото на сезона Локо Пловдив трябва да дойде на армията, а ние имам да им връщаме. Защото първата част на полусезона ни биха. Да, и ние бяхме там. Да, и ние бяхме там. А пък там. Крапович седеше на грешната скамейка, така че в момента... Нищо, грешката е поправена. Така, аз не мисля да отделяме повече внимание на Купата на България. Мисля, че след този кръг изненади не бих казал, че ще има. Според мен изненади няма да има. Не. И аз не мисля, че ще Коментари? стигна. Коментари мнения няма за момента. Деян Колешев каза, че според него е рано да се продава Антов. Аз продължавам съм на това мнение, но все пак ако Арсенал ти предложи, не се повтарям. Да. Пацо казва, Пламен Трифонов казва, Ботев са в кофти форма, но загубиха от Розенбург само благодарение на съдията. Розенбург. Отбора от долината на широките гащи. Да. Добре. Какво следва в нашия план график? Първенството го изкоментирахме. Така, турнира за Купа на България го изкоментирахме. Ако искаш да прибегнем, да пристъпим, не да прибегнем, да пристъпим към нашата така изненада за вечерта. Информацията, която имаш подготвена. Информацията, която сме си подготвили за генералния спонсор. Новият голям спонсор. Само ще преди това да отбележим, че тъй като от Левски нали, са много прозрачен клуб и те не обявиха всъщност за каква продължително ще е договора. Всъщност няма никаква яснота около този договор. Нищо, само че се подписали и Щрабак се появиха на тениските, на екипите или това не са екипи, това са тениски. Парцали. Така, също, освен че Щрабак ги видяхме вече нали, на екипите на Левски, друго нищо не сме видяли. Договор обаче излезна информация, че е за 3,5 милиона лева годишно. Добре. И тук е момента, че много фенове на Левски ми писаха, няколко специално бием, които си ми пишат редовно, защото знаят, че съм от червения лагер и така се опитват да ме провокират и да ме дразнат. Поддържате си комуникация. Поддържаме си, да, изключително така любовно. Чудесно. Така че писаха ми още преди матча с ЦСКА, когато трябваше да играят Левски и те ми писаха, ето виждаш, ние сега свежи пари влизат, нови играчи и сега тук ще ги удариме. Да. Това и аз казвам, пичове, извинявам се, ама вие вчера сте подписали спонсорски договор, не сте подписали с Роналдо, Меси, Килиан Папе. Факт. Така че не знам какво толкова се вълнуват. Но това ме провокира да видя Аджиба да проверя какви па толкова пари влизат в толкова, защото с оглед на това, което знаем по принцип, да вземем един пример ЦСКА, да вземем другите отбори, да вземем FBet, които предлагат дадени пари нали, за генерален спонсор и тези пари са обикновено в рамките, и това се говори, че са мощни договори, 2-3 милиона годишно. При положение, че Левски имат задължения от над 24 милиона официални и така нататък. Как точно 2-3 милиона, по какъв начин на годишно на тях ще им оправят положението? При положение, нали, те коментират, че всъщност нямат никакви пари, клубната каса е празна и така нататък. Аз обаче имам и един друг въпрос, точно по темата. Реално те, Левски, не са ли длъжници на техния нов генерален спонсор? В смисъл, доколкото на мен ми е известно, те дължат пари на Щрабак. Там имаше игра между Щрабак, Глав Булгарстрой също, тъй като реалният строежа на сектора на Георги Аспарухов беше на Глав Булгарстрой. И те им дължат пари. Щрабак, нали така? Точно така, но Щрабак реално мисля, че тогава или беше кой изпълнител или нещо от сорта на подизпълнител, които също строяха и всъщност затова и сектора носи името Щрабак и до днес. Така че там се дължат... те ги опростиха, така ли? Не са им го опростили, те имат споразумение, с което пари ще станат изискуеми след 2023. Отсрочиха им ги, с други думи. Да. И няма да си търсят лихвите. Тоест,
Само извиняй да го доизчистиме този въпрос. Тоест, Левски като футболен клуб дължи 3-4 милиона лева, евро? Лева. 3-4 милиона лева на Щрабак и в следващия момент Щрабак решава да стане генерален спонсор на Левски. Аз ще припомня тук за всичките ни зрители едно изказване на Павел Колев, което каза, че всъщност някакви спонсори, някои от спонсорите или така нататък, или в последните години всички спонсори са били принуждавани, т.е. по задължение идват в Левски, а не по желание. Това го каза пред камерите, има го в интернет, може всеки да си го отвори, да си го види. Така, тогава, между другото, Томислав Русев и Борис Касалов в тяхното предаване скочиха. Какъв бил такъв проблема, като идвали по задължение? Ники Александров Рога ги пита, човек, вие наистина ли не виждате проблем, че някой идва по задължение да стане спонсор? За тях е без значение, те взимат пари. Само ще наблегнем на момент, че в момента Щрабак е една от основните строителни фирми, която взима постоянно и непрекъснато и тя изобщо съществува благодарение на... Не смей да казваш държавни поръчки. Не държавни, обществени поръчки. Така, от тук насетне всеки може сам да си извади изводите как точно се случват нещата и как така за фирма, към която имаш дълг, изведнъж се връща и започва да ти налива нови пари. Така, между друг един такъв момент, който хората може някой да са го пропуснали, може други да са го видяли. Знаеш ли защо беше дългото чакане за подписването на въпросния договор между Левски и Щрабак? Говореше постоянно следваща седмица. Да, ние го изкоментирахме не веднъж и два пъти. Аз не мога да си го обясна. Аз знам каква е причината. Причината е, че от Щрабак искат този договор да бъде подписан в рамките т.е. за валидност една година. Докато Левски искат този договор да бъде подписан за 3 години. Тоест, Щрабак са напълно наясно, че след една година евентуално ще има промяна в високите етажи на властта и следователно могат резко да им секнат обществените поръчки. Тоест, в момент сега, ти искаш да кажеш, че от Щрабак усещат, предогаждат, този мой любим израз, предогаждат смяна във властта, по високите етажи на властта, преразпределение на властта и могат да се окажат в позиция, в която обществените поръчки спират, а пак те имат подписан договор с клуб, на който трябва да дадат всяка година 3 милиона и половина. Точно така. И те искат, тъй като са принудени, има смисъл, в момента те са принудени буквално и съм почти убеден в това, което говоря, че те в момента по принуда са станали генерален спонсор на Левски и единствената идея те да искат да подпишат за една година е точно това. Ако има промяна в властта, те в следващия момент да се прецакани само за една година, не за 3. А пък Левски от своя страна... с 3 милиона и половина, вместо с 11. А пък от Левски, което е най-нормалното нещо, тъй като са в опряни буквално до стената, те пък искат да си вържат гащите за следващите 3 години, да са си спокойни. Ама ние нали се разбрахме, че те вече гащи не ползват, защото те ползват памперси. Памперси, да. Обаче лепенките искат да си ги изтегнат хубаво, за да не се отлепят. Да заздравят но в момента договор е подписан, но никъде никой не споменава за колко време е подписан този договор. На мен ми е изключително любопитно и аз ще продължавам да търся и да се ровичкам, докато не разбера. Господин Истината Колев няма ли да мрази Истината Колев, няма ли да излезе с позиция? Той между другото прави впечатление, той вече не излиза да говори. Не взима думата, да. Сега господин Раев е така по-активния. Той дори не е толкова активен, освен днес, който излезе и там говори пред собствените си фенове и даде интервю за клубния си сайт, колко удобно, защото не могат да се задават неудобни въпроси. Защото, само извинявай, ще така да си доизкажа, знаеш ли, не ти ли прави впечатление, както и на хората, които ни гледат, не ви ли прави впечатление, че от Левски дават интервюта предимно на медии, които са левскари, в частност Томислав Русев и Диспорт, защото точно тия леки тънки въпросчета те си избягват. Томислав Русев го пита някакви неща, колко имате в каста, от кога не са ви взимали футболистите заплати и така, но това са неща, които се знаят и без да ги пита, но въпросите аджаба, за колко пари ви е договора, нали сте прозрачни, въпроси като вие, защо не си плаща найма на стадиона вече години наред и така нататък. Въпроси как по времето на Божков, как се съкратиха ни 15 милиона
от задълженията, защото Интересен въпрос. Да. защото тия задължения беше направено дъщерно дружество, на което бяха прехвърлени тия 15 милиона и те така просто си изтупаха ръцете. Те подготвяха почвата за фалит по по-добър начин от нас. Не, те се отърваха от едни огромни задължения по начин, по който на ЦСКА не им беше позволено да се... По начин, по който ние опитахме и не ни беше позволено, защото това не е... Това е, да го кажем, нали, това е редовна практика, която масово се прави. Тоест, регистрира се дъщерно дружество, парите се прехвърлят, след това дъщерното дружество умира, фалира, закриват го и така нататък. И оттам нататък хората не могат да си приберат парите. Говорим в случая Гоа Булгарстрой и така нататък. Инвеститори. Да, инвеститорите не могат да си вземат парите. Това беше направено в Левски, но те го обявяват, нашите дългове паднаха. Между другото, този ден направих една публикация във Facebook, за който няма видял, може да влезне в страницата ми надолу да провери. След подписването на договора се каза, че виждаш ли, Спас Русев опрощава 3 милиона. За пореден път. Така, и на мен, аз си казах, чакай малко това да излезне като информация при няколко месеца, нали го опрости ги преди 4 месеца, пък преди това пак имаше опрощаване някакво. На 3 месеца горе. Така, и влезнах да си проверя информацията, когато напишете в Google Спас Русев опрощава или Спас Русев 3 милиона Левски, примерно, ще ви влезнат публикации от юни месец 2020 година, когато за първи път Спас Русев казва да, опрощаваме. Значи... Новината има и в Спортал и така нататък. Те казват страхотна новина, Левски намали задължението с 3 милиона. След това има една новина септември месец, когато Спас Русев пак опрощава 3 милиона. И сега преди матч с ЦСКА, ден преди това, страхотно Спас Русев направи уникален коледен подарък, опрости 3 милиона Левски. Аз четох, по този повод някой беше написал, че ако Спас Русев им опрости още 3 милиона, реално ще има да им дава 3 милиона. Да. Това е ясно. Да. Така че, нали, това са нещата специално около Левски. Днеска пак да се върнем на темата, Наско Сираков излезна в клубния си сайт, там на Левски пред феновете даде едно интервю, в което заяви, че Левски са намалили си дълговете с 5 милиона, явно включва към тях 3 милиона, които Спас Русев му опростил за 1 милионен път. Също така каза, че заплатите на футболисти трябва да влезем в сайта, за да цитирам 1:1, но нещо сорта на 200 няколко хиляди лева. Тоест паднали са им разходите значително. Да, заплати на футболистите. Така, и в следващия момент отново се споменаха, че са, нали, най-прозрачния клуб. Да. Плащали си редовно към НАП, само че ние няма как да разберем дали те си плащат към НАП, при положение, че от над 6 месеца вече сайтовете по дарителските кампании и съответно leski.com, което е за... Да, те нямат поддръжка, там не се обновява информацията и ако сега се влезне човек, ще види, че те продължават да се изчистили само за юни месец задълженията. И тук веднага връщам лентата още малко назад, когато беше проблема с акциите и се разнасяха по телевизията, имаше един период, в който Тики Папазов, включително и Павел Колев, излезнаха в национален ефир и заявиха, че освен задълженията, които имат към НАП, които си погасяват ежемесечно, те са регистрирали 700 хиляди лева нов, тук отбелязвам с дебели букви, нов дълг към НАП, който е натрупан на база неизплащане на осигуровки, здравни и трудови на футболистите. Аз не мога да разбера едно нещо. Значи при положение, че реално погледнато до онзи ден до мача с нас, с ЦСКА, реално в техния отбор имаше достъп до пари само чрез PalmsBet. PalmsBet им беше малкият спонсор. Добре. Освен PalmsBet, аз реално не съм чул да има информация за никакъв друг приход на пари. Феновете с членски карти. Какви фенове? Какви членски карти? Членска карта се купува веднъж годината. Колко 16 хиляди, мисля, 16 хиляди. Супер. Билети няма, защото реално трибуните са затворени. Има виртуални, но мисля, че не се продават от доста време. Значи има виртуални билети, има членски карти и PalmsBet. Да. Тоест в отбора това е единствения приход на пари. Ама те през няколко месеца си изкарват подробен отчет на разходи, приходи и така нататък. И в този подробен отчет, който водят през няколко месеца и го изкарват в сайта си,
Аз съм гледал последните два такива, които изкараха и в двата са на отрицателен баланс. И в момента Наско Сираков излиза днеска и казва, ами ние сме излезнали на плюс. Как става тия работа? Значи в отчета си излизаш на минус и изведнъж излизаш и кажеш, днеска на плюс сме. Мен ми мирише на Пеевски. Мен ми мирише на много други неща, но искам да се върна тук вече в момента на Щрабак. Ще го подам на това листче, което съм го изкарал. Това е официална информация, има я свободен достъп в Google, просто трябва хората да се поинтересуват малко от що е то Щрабак. И излизат съответните десетина точки за Щрабак. Това са грубо нахвърляни. Работно заглавие. Част от най-фрапиращите скандали на Щрабак. Казвам, това е официално в Google при проверка на фирмата. Искаш да кажеш, че ако напише човек в Google част от най-фрапиращите скандали на Щрабак, ще излезне това, което виждаме на листа. Просто да напишете информация за Щрабак, да видят какви са казусите, ще излезне това, което ще прочетеш. Разследване за корупция при строителство на хърватските магистрали. В Хърватия са разследвани за фалшиви договори през 2006 година. Претърсвани са помещения на фирмата. Интересно. Създаване на мрежа за корупция и не знам защо се смея, то не е смешно, обаче в главата ми просто излиза логото на Левски до тази информация и то е потресаващо. Създаване на мрежа за корупция и измами през 2007 година в Кемниц, Германия. През 2007 година ръководителят на филиала на Щрабак в Кемниц е осъден на 3 години и 2 месеца затвор за фалшиво фактуриране. Щрабак е осъдена да изплати 785 000 евро на община Кемниц и 545 000 евро на община Цвикао за измамите с фактури. Става още по-интересно. Плащане на подкупи и издаване на фиктивни фактури при изграждане на магистралата в Саксония през 2008 година. Супер! Картелен скандал в Словакия през 2014, след който държавата им забранява да участват в публични търгове. Щрабак са осъдени на 32,7 милиона евро заедно с други компании за картелни практики. Сега някой ще каже тук, заедно с други компании, обаче самия факт, че името ти фигурира в осъдително дело на стойност 32,7 милиона евро, в участие за публични търгове, мисля, че е показателно само по себе си. Откраднати над 167 милиарда украински форинта. Унгарски са, извинявам. Унгарски форинта при строежа на метростанциите в Будапеща. Измамата е открита от ОЛАФ, а Унгария е заплашена с глоби от Европейската комисия. Супер, между другото, това е изключително подло и неприятно, тъй като държавата, реално погледнато, трябва да бере срама на това, че е възложила поръчки на такава компания. Спор с либийската държава през 2015 година. Международният център за уреждане на инвестиционни спорове ICSID е участвал като арбитражен орган в спора. Великолепно. Загиналите работници в Хавличков Брод, Чехия, по време на реконструкция на Срутен мост през 2016 година. Щрабак са осъдени на 1,5 милиона чешки крони за груба небрежност и нарушаване на предписанията за безопасност. Става все по-хубаво. Щрабак наемат Герхард Грибковски в финансовия си отдел, докато той все още е в затвора с присъда за измами и корупция. Великолепно! На 6 май 2017 година изданието, аз това мога да го кажа без да го прочета, Frankfurt Allgemeine Zeitung, така съобщава, че Щрабак и Пор Груп са разследвани по картелни споразумения с обществени поръчки. Нищо ново. През 2017 година Щрабак завежда дело за 2,76 милиона евро срещу футболен клуб Рапид, предполагам Виена. Да. Искайки допълнително плащане за изграждането на основата на стадион Алианс. Много интересно, това не е ли малко подобен казус с този в Левски? Тъй като реално те изградиха трибуната им Щрабак и Левски им дължи горе-долу същата сума. Двойно по-малко, но все пак не малка сума, 3 милиона им дължи, а пък те в един случай 2017 година завеждат дело срещу Рапид,
а в 3 години по-късно стават спонсор, генерален спонсор на друг клуб от друга държава, който реално има същия дълг към тях. Доста странно. Картелни споразумения в Северна Италия през 2019 година по време на строеж на магистрала. Така, и сега какво се случва в България? В България Щрабак са познати с некачествения и забатачен ремонт на летище София през 2008 година, след който козирката на терминал 2 се срути. Феноменално. Модернизацията на път I8 или 1.8, по-скоро е I8, 1.8, без значение. Калотина, Софийски околовръстен път. Окей, това е магистралата към Сърбия. Да. На стойност 90 милиона евро. Това е спечелена обществена поръчка. Ясно. Международно летище София 110 милиона евро. Това е друга обществена поръчка, за която са прибрали 110 милиона евро. 11 км релсов път Ихтиман-Костенец. 394 милиона лева. Вау! Без ДДС. 146 милиона по-висока оферта от тази на отстранения консорциум с 28 милиона лева, по-висока от класиралия се на второ място консорциум. Тоест, искаш да ми кажеш, че за Ихтиман-Костенец 11 км релсов път те са дали почти 400 милиона лева без ДДС оферта и са спечелили, като втория участник в търга е дал оферта с почти 30 милиона по-ниска и не е спечелил. Така, там ще ти разясна. Там участват няколко фирми. Една от фирмите, която дава най-ниската оферта, е китайска фирма. Така. И тъй като те трябва да спечели китайската фирма, държавата и правителството казват, тия китайци дават изкуствено занижена оферта, само за да могат да влезнат на строителния пазар в Европа. И затова ги отстраняват от... А това не е ли много несериозно? Затова китайската фирма била отстранена, а на втората фирма ни се намира друг проблем, с който бива отстранена, за да може третата фирма, която се явява Щрабак, да спечели обществената поръчка. Както казва Ицо Хазарта в неговата песен, имам човек и тук, имам човек и там. Точно така. Интересно. Това са 10 точки и малко цени за обществени поръчки на Щрабак и изобщо за това какво... На мен ми мирише на едни много тлъсти комисионни. На мен ми мирише на един модел бащица, който спуска тази фирма и който има или ще станете спонсори, или няма да вземете обществените поръчки. А последната информация, която аз също не съм, опитах се да намеря, но и аз я чух. Последната информация е, че те са спечелили друга обществена поръчка на стойност 200 милиона за обновяването на други релси. Ще ти кажа още един интересен факт. Ти си доста добре запознат, защото минаваме по този път постоянно. Това е пътя между София и Костинброд, който не знам поради какви причини, тъй като настилката беше добра. Ма как бе, това е път, който от 15 години не е пипан и беше гладък и равен като стъкло. Така, този път в момента целият е разоран и се изгражда, виж, декември, месец 20 декември, в момента изграждат пътна настилка. Така, път, който нямаше нужда от ремонт, те го ремонтират. Поради каква причина не знам, но интересното е, че отново там като фирми, поне като минавам, виждам в постоянно тяхни камъни с Щрабак. Да. Така, и от тук вече, можех да извадя още редица наистина има, дори в сайта на Щрабак, ако влезеш, там има редица обществени поръчки, които са за улици в София и виждаш как примерно за 2 км, за 3 км, за 4 км пътища им се плащат по някакви примерно 12 милиона и така нататък. Говорим за изключително много обществени поръчки, изключително много пари, които минават през фирмата. Но факта, че има 10 точки, по които на първо четене влизаш и всъщност виждаш, че тази фирма е разследвана в редица европейски държави и така нататък, ти тук им поверяваш абсолютно всички обществени поръчки. И между другото много интересен факт, не знам да обърнем внимание, но те в България се прославя така през 2008 с некачествен си строеж на Терминал 2, където паднала козирката. Самите Щрабак в момента, влизайки в Левски, обявяват, че имат готов проект за козирка. Така че феновете на Левски, моля ви, внимавайте, имам и приятели сред тях, който в сектор А, като и се изгради евентуално. Не да стоите под козирката. Да, не стойте под козирката, защото не е много здравословно. Но на този етап такава опасност няма, тъй като на Герена козирка няма.
Ето тук ни казват, Коцето Кузманов ни пише, между другото поздравим Коцето, ти го познаваш отлично. Да. Здрасти, Коцка. Така, че точно той това каза, че доколкото знае, ще трябва печели обществена поръчка за над 200 милиона лева. И то по този начин влизат в Левски с помощта на Бойко Борисов. И ние така знаем. Не мога да го повярвам. И аз по принцип не мога да го повярвам, но и така съм чувал. Бойко Борисов да изпраща спонсори в Левски. Чакай малко, той прави трансфери с СМС и по едни спонсори не я прати. Стига. Ники Котов, между другото, добавя един приход за Левски, между и аз сещам за още един. Той казва все пак водка Златогора, това си, нали? Това си приход, аз ще кажа ароматизатори. Това също си е приход. Да, както казваше доктор Ливайн, продава са милиони ароматизатори. Дянко Лешев ни пита защо от ЦСКА не пуснат членски карти. Не съм запознат. Аз всъщност, доколкото знам, в ЦСКА има пуснати карти за продажба, но мисля, че интересът не е такъв, какъвто на нас ни се иска. Айде да си поговорим малко тук, за да отидем на другия точка, да се върнем на нашата си тема ЦСКА, която между другото е болна тема. Между другото не си показва мисъл на хората или я показва, удари моля те една клапа, да покажеш, че имаш клапа, да не си мисля, че сме аматьори. Момент. Значи аз съм подготвен. Така. Production. Ще си поговорим малко за ЦСКА и въпроса ти докато си пишеш, нали, да ти кажа да... Не знам, вижда ли се? Вижда се перфектно. ЦСКА? Да. Така. ЦСКА. Обявихме тук темата ЦСКА за отворена. Получихме въпроси, които хората си задават. Аджаба, има ли маркетингов отдел в ЦСКА, изобщо работи ли той, има ли почва и ще се развие ли някога? Като става въпрос за членските карти, така че дам ти възможност ти да почнеш. Първо искам да кажа, че това е една тема, която ние много се колебаехме дали да захванеме. Тъй като знаем, че ще има отзвук и не за първи път ще има обратна връзка. Обаче ние сме независими, в смисъл ние нямаме никаква поддръжка или подкрепа или взаимоотношения с клуба ЦСКА, което нас реално ни поставя в ситуация, в която ние можем да си говорим каквото искаме, а ако засегнем интересите на някой, това означава, че най-вероятно той не си е свършил добре работата. Маркетинг. Що е то маркетинг и има ли той почва в ЦСКА? Аз лично смятам, че ако не съм запознат, наистина не съм запознат, но ако в ЦСКА има маркетингов отдел, то най-доброто, което мога да кажа, и това е най-големият комплимент, който мога да им направя, е, че те не работят. Пак казвам, не съм запознат дали това нещо съществува, но ако в ЦСКА има маркетингов отдел, то той не функционира. Лошото е, че аз наистина не знам, не съм сигурен дали искам да говоря. Защото в интерес на истината ти вече започна да говориш, смисъл. Ти знаеш, че аз съм работил с ЦСКА от гледна точка на това, че съм им съдействал за много от проектите. За голяма част, да не съм много, но за голяма част от проектите, които са правили преди известно време, за което не съм им взимал пари, с изключение на един проект, който беше голям и просто нямаше как. Но имам наблюдение в детайли. И не искам да влизам наистина в детайли, защото картинката не е много лицеприятна. Добре, изобщо не съм щастлив от това нещо, защото на мен желанието ми винаги е било ЦСКА да бъде добре развит клуб и да отговаря на наистина европейски стандарти. Но в последните два пъти, в които отворих някаква тема за маркетинг, защото като част от маркетинга ставаше въпрос, а и не само за маркетинг, стигна до там, че хора от ръководството на ЦСКА, от администрация и така нататък, хора, които работят по съответните проекти. Извинявай, ще прекъсна. Нека да не стане така, че ние правим някакви интриги и глупости. Да кажем не хора от ръководството, хора, които работят в клуба.
Защото много често, когато се каже хора от ръководството, се има пред за Гриша Ганчев или окей. да кажем хора, които работят в клуба. Хора, които работят в клуба, така влезнаха ми на личен чат и започнаха да си водиме дискусия, нали, на темата. По темата на това едва ли не ми искаха сметка защо пиша някакви неща, които са... Аз изказвам мнение, естествено. А ти ги пишеш на твоя профил във Facebook? Аз си ги пиша на моя профил във Facebook, пиша си мнението. Ти можеш да си казваш каквото си искаш. Аз си казвам и ще си казвам всичко, което мисля и по този начин, по който ги виждам аз нещата. Това, че някой реално не е съгласен с моето мнение, това е абсолютно негово право и аз не го съда за това. Разбира се. Но самия факт, че някой, било то дали се познаваме или не, влиза на лично съобщение, започва да коментира с мене дадени теми и едва ли не да ме пита, ти защо го пишеш това, значи за мен лично те чувстват някаква вина и намират доза истина в думите ми. Защото те са насочени към нещо, да. Те са насочени към теми, които аз не съм много съгласен и така нататък. В смисъл такъв теми, които явно засягат някой интерес. Ако искаш да избягаме от конкретиката, малко да... Ами аз наистина се опитвам да избягам от конкретиката, макар че мога да говоря с детайли. Аз не разбирам следното нещо, тъй като аз не съм сигурен кой зададе въпроса за маркетинга, но това беше зададен въпрос още в коментарите го има под видеото, което пуснах днес, мисля. Не, аз мисля, че този коментар и този въпрос беше зададен още в поста, който направи преди 2 дни с обявяването на днешното предаване. Така че, в смисъл, това е нещо, което лесно може да се проследи. Не е въпрос, който ние сме инсценирали. Да. На нас по принцип не ни си искаше да говорим на тази тема, обаче след като има хора, на които им е интересно, ние сме длъжни да го изкоментираме, поради проста причина, че за нас вашето мнение всъщност е от значение. И аз ще кажа следното нещо. В България, в футболните отбори, ако изобщо има маркетингови отдели, те в мнозинството си или не функционират, или функционират изключително зле. В това отношение, между другото, моят приятел Таско в Пирин върши страхотна работа. Таско, поздравявам те, вършиш супер работа, приятелю. Има толкова много работа, която може да свърши, има толкова много неща, които могат реално да допринесат за изграждане или подобряване на имиджа на отбора ти, а освен това и да ти донесат пари. Че то просто е безобразие да не се работи в тази насока, в тази посока. И чувал съм разсъждения и отговарят обикновено, да, ама то ти виждаш ли, виж колко фанелки се продаваха, нали, на това нещо, от това нещо не може да си изкарват пари, не може да се разчита на това нещо. Ами да, ама аз бих казал в отговор, а ти какво направи, за да рекламираш тези фанелки, какво направи, за да ги направиш тези фанелки достъпни за хората, какво направи, за да имаш достатъчен брой фанелки, когато има интерес. Защото ако направиш стъпка 1 и 2, то обикновено автоматично ще се стигне до стъпка 3. Ти не си ги рекламирал, не си ги направил като хората и накрая, но не по значение, не си взел достатъчно фанелки и искаш от това нещо да имаш приход. Ами няма как да стане. Защото горе някакъв коментар и малко по-горе се засегна темата и ни зададаха въпрос, реално има ли договор ЦСКА с Адидас. И Пламен Трифонов, между другото, той отговори на коментара, това е в лайфа малко по-нагоре. Пламен им отговори, няма договор, защото ако имаха такъв, фанелките не щяха се продават в магазините на Адидас. И това е правилният отговор. Защото наистина ти да си виждал в магазин на Adidas фанелка на ЦСКА. Да, ама това е информация, която ние не можем да потвърдим, защото не е официално. Как да не мога да потвърдиш? Ами аз лично не съм запознат. Ти виждал ли си фанелка на Adidas, фанелка на ЦСКА в магазини на Adidas? Аз... виждал ли си фанелките на Левски, които когато Nike им правеше екипировката, виждал ли си им фанелките в Спорт Депо, които имат договор с Nike? Ако искаш отговора ми да бъде искрен, не съм влизал в Спорт Депо, не съм ги виждал, но от други хора знам, че са били налични. Продаваха изключително много. Насякъде всички магазини в Спорт Депо бяха заринати с екипировка на Левски, ама заринати. Значи вършат си работата една идея по-добре.
Това искам да ти кажа, че Пламен много добре отговори в по-горния коментар, че това е причината реално да смятаме, че нямат договори. Ами ако искаш... Но, ако някой от ЦСК има договор, нека излезе и го обяви. Смисъл, но аз като фен на ЦСК не знам те да имат договор с Adidas. Ние вече ползваме Adidas кой? Това е трети сезон, ако не се Трети лъжа. сезон. И няма фанелки почти винаги. Сега в момента не знам дали в момента мога да отидеш и си купи всеки един фен. Аз спомням, между другото, зад тебе, горе в шкафа ако искаш отвори го, аз имам фанелка купена от армията. Извиняй, не в следващия. Да. Аз имам фанелка, която съм си купил от армията. Виждаш ли? Да. Извади я, да. Това ли е? Да, точно така. Извади я. Дай ми я. Така. Значи аз веднага ще демонстрирам, за да не съм голословен. Така. Това е моята фанелка, която аз съм си закупил от армията от ЦСКА. Това е фанелка от преди 3 сезона. Реално, значи вече 4 години играем с Adidas, ще ти кажа. Преди тази имаше една фанелка, която имаше една бяла лента така тук по средата. След това е тази. След това е фанелката с покривката. Да. Срамна фанелка. И след това е новия екип реално. Само искам едно много леко уточнение да кажа. Тъй като аз им правих календара, който беше тип фанелката, тип покривка. ЦСКА в крайна сметка те не са виновни. Те искат да се облекат в Adidas, а това е колекцията на Adidas за съответната година с този тип шарки. И те просто се възползват от екипа. Тоест, фанелката не е по техен дизайн, ами просто взимат готовия дизайн на Adidas. Може, нямам представа. Ти имаш повече информация по темата. Нали, не е личен избор, просто всяка фирма си има за нова година, нова концепция, нов дизайн и така нататък и те просто се възползват. Колко пари даде за тази фанелка? Значи тази фанелка имаше няколко опции. Значи аз я взех така щампована с спонсора на отбора отзад на гърба. Между другото те Баристо като партньор по-късно го направиха, така че реално тази е с голите рамене, като има само WinBet отзад на гърба и спонсора, това дори е още MTEL, не е A1. Така че имаше опция да се щампова отзад с номер и име или на играч или по избор. Аз не пожелах. И това на мен тази... Да, той е нормално да го оскъпяваше при нещо от порядъка на 10 лева, ако не се лъжа, може да бъркам, преди 4 години било, но тогава фанелката я платих 105 лева, което аз съм окей да ги дам тия пари, не са ми затруднили бюджета. Да. Аз веднага ще ти кажа, че Пламен, с който аз ходя по мачове всеки път, Пламен не харесваше фанелката тип покривка, кой ли я харесваше. Пламен не харесваше фанелката, но когато дойде в момента този сезон, който дизайна на фанелката е изчистен, Пацо много ги харесваше. И Пацо искаше постоянно още ден пари да си купи. Да. И единственото нещо, което се сблъска с отговор е: нямаме фанелки или имаме фанелки размер XS. Аз ще ти кажа моя опит с закупуване на фанелки от армията, тъй като ти знаеш, аз живея в Лондон, не живея в България. Първото нещо, което исках да направя е да си закупя фанелката онлайн. При което аз получих отговор: да, няма никакъв проблем. Аз казвам: хора, аз не живея в България, живея в Англия. Има ли как да ми доставите тази фанелка до Англия? В смисъл, ще си платя цената на доставката, нали? Просто искам да ми я доставите до Англия. И те казаха: не, господин, няма такава опция, ще трябва да ни дадете български адрес. И аз казвам: добре, ама аз нямам български адрес, нали? Ще трябва да натоваря някой с допълнителни неща. Нали? Аз съм съгласен да си платя колкото струва за куриера, просто да ми я изпратите до Лондон. И те ми казаха: не става. Аз дойдох за едно дерби с Левски и отидох в канцеларията на армията. Там е една изключително привлекателна млада дама, не знам, не я познавам. Ми каза: да, окей, няма проблеми, само че в момента имаме фанелки, които са поръчани, нали, от хора онлайн и те са напечатани, нали, една с име, друга с номер, просто разпределени са. Имаме фанелки, които са изчистени, без щампи, ако искате, изчакате. И аз обаче в този момент имах голям късмет. Оказа се, че в канцеларията имаше фанелки, които са подготвени.
може би взех и на някой фанелката, не съм сигурен, но извадих късмет. Тогава аз купувах фанелка за себе си, купувах фанелка за и мой приятел и взех едно горнище от тези белите за и мой приятел, оставих примерно нещо от сорта на 400 лева. Горнището беше 200 лева и по 100 лева бяха фанелките. И кое ми направи впечатление? В канцеларията, като влязах, буквално влязах в един склад, като този, който описа ти за екипировката, свързана с ръгбито. На стадиона, в една от стаите, беше пълно с кашони и в общи линии едни фанелки навсякъде, пълен бардак, с извинение. Ако това е както в ЦСКА се върши работа, то на мен не ми харесва. Така, аз ще ти кажа, че всяка година и ние знаеш, че работихме с теб лично тази година по този въпрос. Всяка божа година представянето на екипите на ЦСКА се случва последния начин в канцеларията, за която ти каза с кашоните. Идват едни кашони с фанелки, вадат се тия фанелки от кашоните, хвърлят се на една маса, ама буквално се хвърлят, вади си телефона от джоба, штраква им се една снимка, пуска се в страниците на ЦСКА, казва, хора, фанелките са тук. Това е новия екип и така става представяне. Между другото, момент само, нека да уточним. Сега да не стане така, че ние сме ЦСКАри, ние обичаме ЦСКА и ние искаме в ЦСКА нещата да се случат по най-добрия възможен начин. Ние не се опитваме да нападаме някой от клуба. Ние просто казваме нещата такива, каквито са. Това нещо се вижда от всички, защото всеки сезон в началото хората ставаме свидетели, аз, ти и всички останали забелязват как фанелките се представят, то това е представянето. Хвърля се там на... Сега, може би с изключение на тази година, която се направи една фотосесия на Орлов мост и имаше някакво представяне, поне по-добро от... Мислих, че настъпваш, искаш да кажеш да спра да говоря. Видяхме тази година, че се направи някакво подобрение в тази насока, нали? Но не е това, което трябва да бъде, защото ако влезем да погледнем екипите на другите европейски отбори, как се представят, там се отделят изключително много време и сили, за да бъде представено. И когато представиш един екип по най-добрия възможен начин, интересът към него ще бъде много първо, по-голям. интересът ще е много по-голям. Второ, набляга се на различните детайли. Било то материя, емблема, лого, т.е. логата на дадените компании. Партньорите, да. Материя, друга важна стъпка. И когато го поднесеш по хубавия начин, по готиния начин, за да ти грабне окото, защото хората реално те купуват тия продукти по снимка. Нали, по-рядък е момента, в който хората ще отидат на матч и не, че го няма, има го, но когато се пусне даден артикул, те първоначалното нещо, което виждат, са снимките или видеото, което излиза. А когато хората го видят това нещо представено по подобаващ начин, когато ти им кажеш, да, окей, тази фанелка струва 100 лева, и те казват, да, обаче тази фанелка при на Adidas, материята е готина, нали, струва си, цак, вадиш парите и ги даш. А когато видиш един кашон с вътре 10 фанелки снимани с телефона и качени се носи на иленци и ти турбата там кашон с промоциите за по 10 лева, нали, някакси е съвсем по-различно и тогава като кажеш 100 лева, хората си викат, ти луци 100 лева за тази фанелка. Така, тук веднага ще захвана още една тема, която мен ми е болно. Темата с членските карти. Значи, виждаме в момента, колкото и да не ги харесваме Левски, как си промотират членските карти и колко продават от тях. Но това е с видеа, с снимки, с кампании и така нататък. Да, те са в трудно положение, но постигат някакви продажби. При нас членските карти как се продават? Аз искам да ти кажа точно по повод членските карти. Според мен това, което се случи в Левски е изключително благодарение и само на факта, че те продължават да са, но те, когато стартираха кампанията, бяха в изключително тежко финансово състояние. И според мен просто тяхната общност намери за опция да подпомогне клуба си по някакъв начин с тези карти. Обаче виж какво, твърдят, че имат колко, 16 хиляди? За членската карта не. Без значение. Членските да, но абонаментните карти... Твърдят, че имат много продадени абонаментни карти, пък в следващия момент на стадиона хора няма. Това какво ти говори? Ама то не е задължително. Понякога искаш да помогнеш на отбора, си купиш артикули без... Съгласен съм, но мисълта ми е, че само по себе си това нещо, че са продадени много абонаментни карти, не означава, че реално ще има повече зрители на стадиона и така нататък. Да, бе, така е, но членската карта като приход, ти си я купуваш и той влиза в клуба, независимо дали ще използваш или не. Факт, да. Така че когато
1000 души искат си купат членски карти от клуба, най-логичното нещо е те да ги продадат и да не ги интересува реално хората. Не, би било редно да ги интересува, но не би трябвало да ги интересува чак толкова хората дали ще дойдат на матч. Тоест, идеята е, че когато хората искат да си ядат парите, от клуба трябва да им ги вземат. В целия свят тия членски карти всъщност са една опция ти да си предвидиш каква сума пари ще влязат в клуба за период, нали, от една година, защото реално ти продаш членските карти веднъж в годината, не ги продаш през месец. Така че в целия нормален свят, на базата на това какво количество членски карти се продават, хората си правят и бюджета. Да. Нещо, което в България няма как да се случи. Малко сме, даже не малко, доста сме далече от това да се сравняваме с английските отбори, където 80 или 85% от капацитета на стадиона за години напред е продаден като членски карти. Ето аз мога да ти го кажа. Аз на няколко пъти се опитвам да купувам билет за матч от Висшата лига. Във Висшата лига от първия до последния отбор имат една и съща политика за продаване на билетите. Значи ти трябва или да имаш абонаментна карта, която ти осигурява правото на достъп с запазена седалка, или да имаш членска карта. Ако не си член на един от отборите, ти няма как да си закупиш, невъзможно е да си закупиш билет. Освен, нали, ако някой не ти го препродаде. Затова има хора, които правят пари от продажбата на билети. Но по легалния начин ти няма как да си закупиш билет за който и да било отбор от Висшата лига, ако не си поне член на клуба. Членска карта, примерно за Кристал Палас, да речеме, миналата година беше 40 паунда, ако не се лъжа. Като тази членска карта какво ти дава? Дава ти правото да си закупиш билет, ако има такъв свободен. Нека само между Додян Колешев ни каза, Лене, това е истината за маркетинга. Виждам, че мнението вече му е харесано. Нека помолим, ако, нали, нашите зрители, които са се сблъсквали с такива проблеми на армията, могат да си споделят и те мнението. Ще е интересно да прочетем и другата гледна точка. Аз съм сигурен, че такива хора има много. Аз съм убеден. Защото... На мен лично в личен чат няколко човека вече ме питат какво става. Виж колко е интересно. Те питат мен, който няма нищо общо с клуба, какво става с фанелките, ще има ли екипи, ще има ли фанелки, нали, за продан, ще има ли размери. И аз от позицията на какъв трябва да им дам отговор на тия хора. Ти добре знаеш, защото аз съм ти препращал такива съобщения, че и към мен се обръщат същите въпроси. Аз нито съм човек, който работи в клуба или в администрацията или в маркетинга, за да имам някаква представа от това от тия неща. Аз вече го казах, ние сме абсолютно независими. Това е между другото абсолютно и другия проблем, който главен аз съм се сблъскал лично с това нещо. Информационно затъмнение. Освен дори информационното затъмнение, абонаментните карти като начин на продажба. Не може ти като клуб в 21 век да не можеш да пуснеш членски, т.е. абонаментни карти на даден адрес и така нататък, защото аз, когато отих да си купувам абонаментната карта за предния сезон, за тази година не съм с абонаментна карта, заради, виждаш, то не се ходят по стадионите. Когато отих да си купувам абонаментна карта, скупих си още преди началото на сезона. Не може днес, да бъде? Да, не може днес, защото машината не е тук. Не може да ви я пуснем онлайн. Елате в администрацията от понеделник до петък от примерно от 9 до 17 часа. Ама ти като си на работа, нали, средностатистическият човек, който е на работа в това време, как точно ще отида до армията от един край на София до другия, за да си вземе картата? Ама ти дори да работиш в радиото, което е от другата страна на Драган Цанков, ти как ще излезеш в работно време, за да отидеш до стадиона? Няма как да се случи това нещо. Затова казвам, че има изключително много пропуски, които... Това са Пацо, между другото, също ни коментира, че има чувство, че Гриша Ганчев в момента не му чета коментара, но пресъздавам го по спомен, че има чувство, че от клуба просто и Гриша Ганчев нямат желание да развиват маркетинга. Останал човек с такова впечатление. Защото новите неща, които се предлагат и които той като фен иска да си закупи, и аз съм свидетел, че иска постоянно той всеки божи мач преди да влезе на стадиона минава през фен магазина да разгледа какво има, да види някакви артикули и така нататък. И винаги се сблъсква с един и същи проблем, че няма нещо в наличност или нещо се куца. И той като фен иска да помогне на клуба с дали с 5, 10, 15, 20, 100 лева, няма никакво значение. Аз ще ти кажа... Важно е, че искаш да помогнеш по тая форма, като си купуваш фен артикули, нали, официални говориме,
и той в крайна сметка не може никой да ти ги продаде. И това нещо не го наблюдаваме от вчера до днес. Това нещо се наблюдава в последните не знам колко години вече. Ама това нещо въжи... Айде да си говорим, не сте няма да вкарвам другите клубове, защото те като цяло не ме вълнуват. А в България поне аз до сега не съм видял отбор, който на стадиона или около стадиона да има клубен магазин, където се продават само клубни артикули. Левски има такъв. Окей, пак казвам, не ме интересуват другите клубове. Аз на Герена като цяло много не ми се налага да ходя. Не ми се налага да ходя, така че не знам какво се случва там, но това, което съм видял и това, за което знам, такъв магазин никъде няма. Ами защо? Пак се отклонявам, отивам си към Лондон, в Лейтън, който е отбор в не знам коя дивизия играят вече, тъпия Лейтън имат клубен магазин, където можеш да си купиш фанелки на Лейтън. И тия пари влизат директно в касата на клуба. Не е сериозно. И да, те ще кажат, нали, ама те англичаните ми, нека да ви кажа, Лейтън, стадиона на Лейтън е нещо от порядъка на 12 000 души. Супер малък стадион. И там хората с кеф харчат пари за любимия си отбор. А ние тук и да искаш да си купиш нещо, нямаш възможност. И то не става въпрос за пари, става въпрос чисто физически. Замисля ли се, че на нашия стадион дори аз не пия алкохол, но за хората, моите приятели, които пият бира, примерно преди матч, замисля, че на стадион няма къде си купиш една бира, примерно. А бирата, колкото и несериозно да звучи, представи си, ти си фен, влизаш на стадиона, на този матч, примерно, посещават 5000 души. Една бира, както водата, примерно, или както кола, да кажем, ти продават. Ако по една бира ще продадат 5000 бири. 2 лева да ти е, това стени 10 000 лева, които ще ти влезнат така от по една бира да изпие всеки. Само несериозно е да сравнявам Уембли с армията, обаче ще ти кажа, на Уембли съм ходил на матч 3 пъти и на Уембли има лавки, има магазини, където можеш да си купиш хот-дог, можеш да си купиш там ядат чипс, нали, пържени картофи, можеш да си купиш дори бира, можеш да си купиш вода, можеш да си купиш всичко. Тоест, тези хора са видяли бизнеса в това нещо. Първо, твоите публика, зрители, фенове ще са доволни, че са си купили това, от което имат нужда. Второ, това нещо ще генерира пари, които ще влязат в клуба. Разбира се, това сте свежи пари, които ти влизат директно в каста. Не ти коства нищо. Ама, маркетинг казваш, Има толкова много неща, които могат да се направят, които могат да ти носят приход, обаче не се правят. И после ние се оплакваме, ами няма пари. Ами няма да има. Те парите трябва да си ги изкараш. Не можеш да се оплакваш, че няма пари, при положение, че не правиш нищо, за да има пари. Господин Рахнев ни пише конкретно за официалните фанелки, които се пуснаха в продажба. Не е сериозно точно за един ден да има всички размери, а след изчерпването им да остане само XS и да не се заредат повече. При положение, че това беше най-сполучливата фанелка, която е пускана в последните няколко години. Тук не мога да кажа, значи господин Рахнев изключително си прав. Това определено е най-успешната фанелка, която е правена поне в последните 5 години. Макар аз да си купих, аз продължавам да я харесвам тая, макар да си купих тази фанелка, аз смятам, че екипа, с който играме този сезон, е най-добрият екип поне за последните 5 години. Аз съм абсолютно също не имахме възможност нали, да го разгледаме, аз дори го обличах. Изключително качествена, материята е страхотна, дизайна е хубав. Просто срамота, че повече хора нямахме възможност да си ги закупим. Аз лично ще да си закупа със сигурност. Обаче греда. Но това си проблеми с маркетинга. Аз като фотограф мога да кажа, тъй като се занимавам над 12 години с това нещо, вода кампании постоянно на различни фирми и така нататък. Календари за новата година се правят още през септември месец и октомври месец. Те вече са на пазара. В нашия клуб календарите се пускат горе-долу около декември месец. И то средата на декември месец. Да. И това е другия момент. Те пускат един календар, който на трансферния прозорец през зимата се продават повечето футболисти, защото това е политиката на клуба от години насам. И в следващия момент и януари, февруари месец имаш един календар, който вече не е актуален, защото половината играчи не са същите. И когато вече дойдат новите играчи, то календар стане непродаваем, защото се подновява сезонът, ти отидеш и си кажеш, ми чакаме, този отбор половината е различен, аз няма си го купя този календар и едни бройки остават висящи във въздуха в годините. Това е нещо, което се случва постоянно, от години наред се наблюдава.
Ами, недомислие, може би. И пак нали, да отбележим, че ние казваме нещата каквито са от това, което всичките ние го виждаме, защото пак да се върнем на въпроса, на нас ни пращат постоянно съобщения да искат нещо като фен артикули, да търсят фанелки, да ни питат и ние реално какво да им кажем? Значи след видеята, които направихме ние, доста хора така остават с впечатлението, че ние имаме някаква работа с клуба, че ние едва ли не знам как, дали работим с клуба или така нататък. Ние, ще го кажа вече за пореден път, ние сме абсолютно независими. Ние нямаме никакви взаимоотношения с клуба, освен добри, нали, взаимоотношения с някои хора, нали. Но чисто като договорни взаимоотношения или така нататък, ние нямаме нищо общо с клуба. Всичко, което сме направили, сме го направили първо финансирано изцяло, единствено и само от нас. И другото, което е, за наше и надявам се и за ваше удовлетворение. Това е. Но истината за маркетинга, ако може да я заключим така в едно изречение, е, че всъщност в ЦСК от години има някакви наченки на маркетинг отдел. Нека да не казваме маркетинг отдел, на маркетинг работа. Окей, на маркетинг работа има някакви наченки, но самата истина е, че от години там има едни хора, които се крепят един друг и си карат по течението, не обезпокоявани от никого. Просто хората си свикнали, доволни са от това положение и изобщо нямат намерение явно да развият клуба, защото за 4 години да не мръднем една педия напред в това отношение, за мен лично не е сериозно и това говорим за най-голямата или може би една от най-големите марки в България, която има възможност да генерира изключително много финанси, още повече, когато примерно този сезон можем да твърдим, че сме претендент все още за титлата. Абсолютно. Ние бяхме в Европа и така нататък. А пък ако тръгна да отварям темата за Ticket Pro, примерно. Не дей. Т.е. по-новому без Tickets. Друг път. В смисъл, там е скандално положението. Друг път. Ще го говорим за тези неща друг път. Не знам, ако искаш да се върнем към коментарите, може би хората имат някакви... Александър Александров ни казва, феновете не могат ли да си организират среща с ръководството и да се набележат мерки на всички коментирани въпроси и се вземат лека по лека да се случват нещата. А това работа на феновете ли е? Това работа на феновете ли е да се организират срещи с ръководството и да се говори на тема артикули, маркетинг и така нататък? За мен не е сериозно. Не е сериозно, обаче в момента феновете, ето ние като с тебе, като фенове си ги коментираме нещата и с хората, които ни гледат. Но не смятам, че това е нещо, с което ние феновете трябва да се нагърбиме. Значи за мен лично тия неща трябва да дойдат с желание от страна на ръководството и те да се организират. И ако пожелаят нещо, се случва да намерят правилните хора, които наистина да го правят това нещо. Ама ето аз ще кажа, ще отговоря на този въпрос малко индиректно. Ако от мен зависеше, нали, ако аз съм човек, който взима някакви решения в тая посока, аз бих направил следното. Бих направил една анкета, която да пусна сред феновете, но не да го направя колкото да отбия номера, за да кажа ето аз съм свършил тази работа, пуснал съм я, ще намеря подходящия начин, така че да стигне до максимално много от феновете на отбора. И примерно в тази анкета ще задам, да речем, няколко въпроса, които са, нали, така интересни нали, и биха дали някакъв резултат към феновете и спрямо резултатите от тази анкета вече ще се вземат някакви решения. Не мисля, че нещо такова е правено и не мисля, че някой дори... Защото ако някой е мислил в тази насока, то 2 плюс 2 е равно на 4. Ако някой е мислил в тази посока, то най-вероятно ще да се случи. Тъй като това нещо не се случва, мене ме навежда на мисълта, че в тази насока не е мислено. И другото нещо, което аз искам да кажа, относно разпространение на информацията и информиране на феновете, нали, от посока от клуба към феновете, според мен там въобще не се работи в правилна посока. Не е сериозно каналът ти или страницата ти да речем, сега ние сме във Фейсбук. Страницата ти във Фейсбук не е сериозно да има 10 пъти по-малко или 5 пъти по-малко
харесвания членове, нали, и фенове, отколкото да речем една от страниците, да речем, на привържениците. И с това мисля, че темата е изчерпана. Има ужасно много неща, които могат и трябва да се направят, и бездействието и неправенето им само по себе си е вид престъпна дейност. Аз пък смело мога да кажа не само не справянето, а Некомпетентност. Да, точно така. Само тя е причина да не се случват нещата в правилната насока. Виж какво, истината е следната. Ако в моето заведение, ако аз съм назначил менеджер, който трябва да свърши тая и тая работа, аз поне 3 пъти в годината ще следя как се случват нещата. И ако два пъти да речеме той резултатите не отговарят на моите изисквания, аз най-вероятно ще го сменя. Така че... Аз ще си позволя да ти дам още един пример с фирма, с която съм работил като фотограф, бях в нея, огромна компания. Имахме си маркетинг отдел, който работеше само единствено с това, занимаваше. Добър пример ли даваш или лош пример? Давам ти пример с 14-та най-бързо развиваща се компания в Европа. Супер, може да споменеш тогава, какво значение има? Ние тук нас не е това беше при няколко години, тя се разпадна, така, без значение. Идеята е, че тази компания, в смисъл, смениха собствеността и дрън. Но когато работихме и когато компанията беше наистина в топа буквално на Европа, маркетинг отдела си водеше подробни статистики, за които ти говориш. Разбира се. Снимайки продуктите им, те знаеха с кой модел продаваме най-много чорапи, с кой модел продаваме най-много рокли, с кой модел продаваме най-много клинове и се викаха само единствено моделите, които примерно спрямо това какво има да се върши. Те викат... Модел имаш предвид момичето, което снимаме, да. И от тази гледна точка смисъл тогава видях наистина как работи една огромна структура и как се прецизират и се следят до толкова фини, толкова малки детайли, че това нещо ти оказва огромно влияние върху продажбите. Защото когато ти избереш правилния модел на работа, в случая добър екип, плюс добър модел, който знаеш, че този модел е успешен и продава, ти го викаш него и знаеш, че тия продукти ще ти се продават в много голям брой. Естествено. Това е, което исках ти кажа, че също това е, което ти каза. Просто трябва да се водят едни кратки малки статистики, които ти показват правилната насока и когато нещо не върви, променяш пътя, виждаш. Ако тръгнат нещата, тръгнат. Ако не тръгнат, променяш пак пътя, тръгваш по нова. Ама естествено, гаранции няма. Значи, хората, като кажат маркетинг, много хора предполагам, че имат много различни идеи, не напълно представа какво точно е маркетинга. Всъщност, идеята на цялата тази работа е първо да вдигнеш популярността на клуба, да направиш марката си, да кажем, по-престижна, по-достъпна. Второ, да ти донесе това нещо, да ти донесе пари. И ако съответно има си инструменти, които се използват за това да вършиш по-добра работа, ако това нещо не се случва, значи в крайна сметка това е една верига. Тръгваш по веригата, виждаш къде се къса нишката и там, където има проблем, го отстраняваш проблема. Не е сериозно ти да, не реализирайки приходи пари, ти реално губиш пари. Не е сериозно да си позволяваш да губиш пари и после да казваме, ама ние тук в България, освен модела бащица, друг няма. Ами няма и как да има, при положение, че не се работи в тази посока. Аз не казвам, че продавайки повече фанелки, да речеме, или мерчендайз, рекламни артикули с марката, да речем, в случай говорим за ЦСКА, с марката ЦСКА, ще издържаш клуба по този начин. Не го твърдя, но смея да кажа, че работейки се правилно в тази насока, това е нещо, което може да генерира приход. Колко хора ни гледат в момента? 20 души близо. 20 души. Може ли някой от хората, които в момента гледат, да каже, би ли искал той или тя да има в къщата си било то чаша, било то пепелник, било то флагче или каквото и някакъв артикул с рекламата и с марката на ЦСКА. Аз лично с най-голямо удоволствие бих си пил кафето сутрин в чаша с емблемата на ЦСКА.
Такава няма. Сега ще ти кажа, по-нагоре в коментарите някой беше написал, че иска примерно да има Анцузи на ЦСКА. Ето. Като клубните. Тук господин Рахнев ни добавя към темата за маркетинга, че дълъг коментар, ще се опитам да го пресъздам с 2-3 думи. С това, че хубаво е да се върнат децата на стадионите, но как да си върнеш реално детето и семейството на стадиона да ги заведеш, когато не можеш да купиш нищо, с което примерно детето ще огладне, няма какво му вземеш да хапне. Абсолютно. Аз съм срещу проблема с котството, да кажем, неговото дете, когато дойде на матч и си доведе детето, на него му е притеснено, защото той е момиче, малко момиче, и казва, брато, как да пусна това дете да отиде в химическите туалети. Нали? Аз го разбирам. Тъпо звучи, може би наистина звучи малумно за някои хора, но това е факт. Аз примерно също, ако имам дете и е момиче и така, няма да ми е много приятно да ходи в... Абсолютно съгласен. Това са неща, които, нали, бутат малко нещата. Иначе господин Рахнев ни пожелава сме здрави и така нататък, че клуба има, казва също, че клуба има какво да работи. Диан Колешев казва, мисля, че от клуба не искат да развиват в маркетинга. Не съм съгласен. Според мен е просто... Не знаят как? Според мен е просто или... то не има работа да знаят как. Значи, дай да се разбереме. На Гриш Ганчев работата му не е да разбира от маркетинг или каквото е било. Работата му на него е да си назначи подходящите хора, които да вършат тая работа. Ако тая работа не се върши или не носи резултати, то това означава, че не са подходящите хора, които я вършат. Моето уважение към всеки, който е замесен и работи в ЦСКА, обаче ако един човек в моето заведение не си върши работата, аз ще го сменя, без сантименти. В крайна сметка, когато става въпрос за пари, там се търсят резултати. Няма ли резултати, съжалявам, но не си подходящия човек за тази работа. Ето сега Пацо ни казва, че чаши артикули може да си купиш на всяко от пазарите и на Илиенци, докато... Да, ама тези пари, които ще похарчиш за чаша от Илиенци, те няма да влязат в клубната каса. Това казвам, че той казва, че смешното е, че може да си купиш от всяка Сергия от Илиенци, не може да си купиш от магазина. Да. Ето сега казва ни, че господин Рахнев ни пише, разбира се, има желание да си купи артикули, но всъщност не може да го направи. Значи оправданието, че защото аз съм чувал такова оправдание, няма достатъчен интерес, нали, защо ние да поръчваме, виждаш ли, чаши, които... Няма как да очакваш да има интерес, като ти не го провокираш с нещо интерес. Съгласен съм, но виж какво, значи това е малко яйцето или кокошката, кое е първо. От моята позиция аз бих казал следното. Ако аз искам да изкарвам пари от моя клуб, аз ще направя нещата така, че да имат хората възможност да си похарчат парите. Ако те не го направят, това означава, че не съм си свършил добре работата да ги рекламирам тези продукти. Това е положението. На мен фактите ми говорят едно нещо. Ние направихме едно представяне на екипа за тази година. На абсолютно от добро желание искахме да покажем как точно се случват нещата. Направихме го и започнахме да получаваме масово съобщение как и откъде си купат екип. Факт. Така. И от тук темата се изчерпа. Значи с правилните неща, независимо от цената колко, 80-100 лева, в момента хората не ме питаха дори за сега, питаха откъде може да си купя екип. Ма разбира се. И аз не мога да им кажа, пичове, отидете в администрацията, защото знам, че там има XS размер. Ти го каза, нали, но това не е решение на въпроса, да. Това не е решение. Не знам какво да направя, в смисъл не зависи от мене. Не, то не зависи от мен, не зависи от нас, може би. Но факта е такъв, че маркетинга не работи и няма как да искаме да трупаме някакви дивиденти от марката ЦСКА, говоря от клуба, като ти не правиш никакви опити да го постигнеш това упражнение. Абсолютно. Ама ето, аз ще ти кажа, аз живея в Лондон. В Лондон, не знам дали знаеш, има академия, детска академия, която се казва ЦСКА Лондон. Така. Значи всичките, ти разбираш и, че тия деца имат пламък в очите им. Те носят на фанелките си марката ЦСКА. Било то и Лондон. Ти разбираш, че тия деца са супер щастливи. Все пак в Лондон има Арсенал, Челси, Фулъм, клубове, колкото искаш. Да. И тези деца не искат да ходят да тренират в академията на Арсенал или на Тотнъм, те искат да тренират в ЦСКА Лондон, защото носят марката ЦСКА. Естествено, това е една любов, която е предадена от техните родители. И тия малки деца, те не познават добре, те не са видяли блясъка на ЦСКА, защото в последните години то няма нищо бляскаво. Обаче,
никой не може да ме убеди мене, че не можеш да си изнесеш марката зад граница, защото аз пак казвам, тези неща, ако се направят по правилен начин, могат да носят дивиденти, могат да изкарват пари. Всичко друго са оправдания на хора, които или не разбират, или ги мързи да свършат работата. Или са свикнали да се носят по течението и ги устройва така. Именно, мързи ги да свършат работата. В крайна сметка, ти ако работиш в една фирма, без значение за какво, и да речеме, твоята работа трябва да носи еди какви си резултати, ако твоят труд не носи тези резултати, повярвай ми, никой няма да те държи. Между другото, пишат ни, вашата работа вдъхнови много хора, продължайте в същия дух и да се надяваме, че нещата малко по малко ще потръгнат. Предполагам, имам спред не е лайфове да правим сега, нещата, които направихме за ЦСКА в последните няколко месеца. Ами, надяваме се, пак казвам, ние това, което направихме, го направихме абсолютно на наша добра воля, на мускули, така да се каже. Не сме получили една стотинка от никой за нищо. Дори аз лично понесох така известни финансови... И аз. известни финансови така... Загуби. Загуби не, ама да кажем контузии. Аз... Но това са бели кахари, аз мога да си го позволя, не е в това въпроса. Въпросът е, че на нас ни се иска нещата да се вършат по правилния начин. И някой, от който зависи това нещо, просто или трябва да се събуди, или ако е буден, то малко да се освести, защото нещата не се правят по правилен начин и затова няма резултати. А ЦСКА е марка, която сама по себе си може да продава. Знаеш ли кое е лошото и кое мене лично наистина ме дразни в цялата работа? Ще вземем за пример Иван Велчев. Така. Иван Велчев, изобщо като лидер на агитката и сектор Г като цяло се опитват всячески да привлекат масово децата на стадиона, да родителите си водят децата. Те правят наистина невъзможното за да го направят. Факт. А клуба не си мърда в тази насока и пръст. Мене това наистина ме побърква. Защото децата са тия, които като ги запали, защото ние сме минали по този път. Мене като едно време, като бях още малък и ме запали идеята ЦСКА, започнах да искам да ходя на матч. И намерих вариант. В смисъл, моите родители нямаха възможност да ме водят, но намерих през други приятели, с които техните родители ходят и ходех по мачове с тях. Така че това е най-важното. И когато запалиш едно дете, то несъмнено с него трябва да дойде поне още един родител. Ама аз ще ти кажа нещо, ти сега намеси Иван, аз ще ти кажа нещо. Значи, реално, нека да разделим нещата. ЦСКА, футболен клуб ЦСКА и сектор Г, като фенска маса, дори като институция. Значи, сектор Г върши 10 пъти, нали, образно казвам, върши многократно повече работа за ЦСКА от ЦСКА. Факт. Значи ти много добре знаеш, понеже ние като ходим на стадиона, ходим в сектор Г, ти много добре знаеш, че хората масово, много голяма част от хората ходят на стадиона не заради това, което ще видят на терена. Естествено, то не е без значение, но ходят на матч, ходят заради това, че атмосферата, обстановката, трибуната, най-вече сектор Г. Аз познавам хора, които ходят умишлено в В или в А, за да снимат това, което се случва в сектор Г. Аз също съм го правил, аз съм ходил в В, само защото примерно очаквам готина атмосфера и искам да направя перфектната снимка, която покаже примерно целия стадион. Самия факт, че страницата, да речем, на сектор Г във Facebook има многократно повече последователи, абонати, отколкото страницата на ЦСКА, е красноречив. И с това се казва всичко. В смисъл, това означава, че сектор... ти виж колко артикули, бе. Значи, на стадиона поне 60% от хората, може и много повече, не съм правил статистика, но поне 60% от хората ходят с клубни артикули, по някакъв начин изобразяващи сектор Г или нали, някаква принадлежност към клуба, които не са клубни артикули, продадени от ЦСКА като клуб. Това означава, че сектор Г може да направи така, че да продава и да изкарва, нали, пари да се финансира от клубни артикули, а клуба не може. Ами, значи някъде има грешка. Аз намирам още една грешка. Всички знаем в момента Валио Антов е идол. В смисъл, той е идол за много деца. Факт. Не може, ние влизаме в Европа
И първите хора, които правят някакво видео примерно в случая видео беше примера, първите хора, които правят едно видео, примерно с Валио Антов, са от УЕФА, не са от ЦСКА. Несериозно е. Не може Бруно Акрапович ти застъпва на работа в ЦСКА и първото интервю, което дава да е за Код Спорта, не за клубния сайт на ЦСКА. Несериозно е. Някой спи много дълбоко в клуба. Не знам къде, в коя част по стълбицата, дали е на високо, дали е по средата, дали е ниско, но някой в клуба спи много тежък и дълбок зимен сън. Само искам да отворя една скоба, защото последните две видеа, които видяхме, които излезнаха за благотворителните кампании да се помогне с продажбата на виртуални билети. Говориме за видеото, което беше с легендите. С легендите в музея, плюс видеото, което беше с Бруно Акрапович. Точка. Тези видеа са стъпка в правилната посока, поне за мен. Факт. Хубави видеа, хубаво послание, добре направени. Това е верният път. В смисъл, това нещо просто трябва да се прави освен от отдела, който го е направил това видео или тези видеа. Това нещо трябва да се случи в маркетингов отдел. Просто някой да започне да прави нещо най-накрая. Защото години наред само седиме и си казваме, то няма, то не се получава, не правим нищо. Виж какво, визуалната част на нещата, реално погледнато, би трябвало да работи ръка за ръка с... И тя реално е част от маркетинга. Така че има много работа, която може да се свърши и която трябва да се свърши. И ако започне да се работи в правилната посока, резултатите няма да закъснеят. Между тук ме подсещат за една тема, която няма как да ни я споделя. Александър Александров ни казва другото нещо, което е дразнещо в ЦСКА, това е клубната телевизия. Клубната телевизия? Да, защото не предава. Ние имаме клубна телевизия. Ти сега ли разбираш? Аз ще ти кажа моя опит с клубната телевизия. Аз честно казвам не знаех, че имаме клубна телевизия. Сега на контролите, които ЦСКА игра обикновено в паузите и така нататък, се предават от клубната телевизия. Чакай, спри малко, спри. Извинявам се, стоп. Няма такова нещо като клубна телевизия. Аз съм гледал клубни телевизии на различни отбори. Ние нямаме клубна телевизия. Хора, не се заблуждайте. Ние нямаме клубна телевизия. Имаме едно потресаващо излъчване на едни мачове, когато ги има. Това не е клубна телевизия. И освен това, първо аз веднага ти го казвам. Мача с Пирин. Сигурен съм, че ще споменеш мача с Пирин. Те са редица примери. Когато Пирин, който е в Б група, направи в пъти по-добро излъчване от нас с коментар. Аз знам хора, които които са гледали този матч аз го гледах през телевизията на Пирин. Пирин, по дяволите, как е възможно? Знаеш обаче защо? Защото влизайки в телевизията на Пирин, там имаш добро качество. Имаш коментар, имаш повторения. И така. И ужасен звук, който... А когато влезеш в сайта, в телевизията в кавички на ЦСКА, гледаш една гледна точка, камерата се върти и се чува един звук, който ме подобява и аз трябва да си мютна звука, защото то ме побърква. Да. Така че това е. Аз съм абсолютно тук съгласен с Александър Александров. Клубната телевизия ни е на пократително ниво и там трябва да се работи много. Ама много. Между другото, искам да ти кажа, аз до сега не знам дали съм ти го казвал, когато реално погледнато ние с тебе се запознахме, това беше едно от нещата, които аз исках да направя стъпка, нали, в тази посока. Защото за мен има толкова много неща. Ние сме и коментирали помежду. Кажи на хората, моите първи думи какви бяха, като се запознахме и ти ми каза, дай да направим на шафта на сок. Значи да, аз реално погледнато ние с Влади, когато влязахме в контакт, аз го потърсих и му казах, виж какво пич, така и така знам, нали, някакви неща за тебе, знам, че имаш някакъв опит от работата си с клуба, имам някакви идеи, нека да направим нещо съвместно, защото смятам, че има много голям потенциал в това да направим точно клубна телевизия. И той ми каза, виж какво, аз взаимоотношенията ми с клуба съм разбрал, че там няма как да станат нещата, защото реално погледнато хората не вършат работа, нивото е ниско и като цяло не се отделят средства и време в тази посока. И обаче аз пък съм супер оптимист и го натиснах малко, нали, споделих му някакви мои виждания и надявам се благодарение на това се стигна до заснемане на няколкото видеа, които вие предполагам сте изгледали. И така, но пътя е дълъг, има много път за извървяване
и мога да кажа, че всяка крачка, която се направи, ще бъде крачка в правилната посока и съответно ще носи по един или друг начин някакви резултати. Аз тук искам да кажа, че ние с теб ето сега правим и това тип предаване. Не знам колко се хареса и колко не се харесва от хората, но ние го правим, защото така го чувстваме, защото искахме сме алтернатива и се надявам да бъдеме. Да. Не го веждате канали и така нататък. Но тук искам да кажа, че ние като фенове на ЦСК, това, което можем и зависи от нас, ние ще продължим да го правим. И ще правим още по-яки неща, които те първа ще гледате, имаме идеи, правят ни са тия неща и те първа ще ги виждате. Тук между другото само ни казва, да видим кой беше, господин Рахнев ни каза, че с приятели често си коментират темата, че в фен магазина на ЦСК артикулите, които се продават, предимно са с черен цвят, а няма чак толкова много, примерно бяло-червено, или въобще няма алтернатива на... Аз по този въпрос ще кажа моето лично не. Аз го отдавам на това, че това реално, феншопа, който е на армията, той реално не е магазин на ЦСК. Поне не съм на 100% сигурен, но мисля, че това е по-скоро магазин, който е свързан с феновете. Това е все пак... Така. Значи, ако се замислите, ако се загледате по трибуните, много голяма част от феновете, в това число и аз, носим черни фанелки. Поради много причини. На мен лично ми харесва, на мен черното ми харесва като цвят и ако имам избор да си купа 5 цвята фанелка, ще си купа 5 черни фанелки. Без значение. Ако вече магазина е на ЦСК, реално това е магазина на ЦСК, не е магазина на сектор Г или на феновете на ЦСК, без значение, тогава цветовете, които ще преобладават, ще бъдат на първо место червено, задължително, след това ще бъде червено и бяло или бяло и червено и след това всичко останало, което е логично. Аз тук съм на различно мнение. В крайна сметка ние сме фенове на ЦСК. Да, и аз съм фен на черното и моите дрехи предимно са черни, но въпреки всичко бих се радвал и като фенове на ЦСК, официалният цвят е червено и бяло. Бих се радвал да имам повече опции. Просто да ги има, пък който иска си купува черно, който иска вижте бяло. какво, значи по този повод нещата са много лесни. В общи линии с феншопа комуникацията е лесна. Феншопа, хората, които се занимават с него, отговарят. Доста така лека комуникация се получава, така че ако имате предложения или въпроси, просто ги задайте към феншопа. И аз съм убеден, че откликнат. Моят личен опит с феншопа е, аз съм писал няколко пъти с тях, хората отговарят, ако не мигновено, защото може да са взети, в рамките на примерно 20 минути до към час, максимум 2 часа, в най-лошия случай до края на деня отговарят и са готови, нали, да има обратна връзка и те в крайна сметка са заинтересовани от това нещо, защото това е в тяхна полза. А пък смятам, че ако някой има идеи за дизайн, те ще бъдат супер щастливи да откликнат, защото в крайна сметка какво по-хубаво допълнителни фанелки. Пламен Трифонов, наш пацел, така да го кажем, наш пацел имаше една идея за дизайн на тениска, която аз му съдействах да я реализираме. Да. И искам да ти кажа, че колкото пъти сме отишли на армията и той е бил с нея, толкова пъти са го спирали хора и искат да си вземат такава фанелка. Аз ти казвам, фанелката с последната, която си купих на последния матч, който ходихме, с полицаите, които са арестували, нали, човек от агитката и на която пише ACAB, Period It's Not a Crime. Аз я видях върху едно момче и в мига, в който я видях, викам, леле, тази фанелка е супер, аз трябва да си купя. Отивам вътре в феншопа и тя ме гледа. Викам, размер, мигновено взимам и това е положението. В смисъл, така стават нещата. Като видиш нещо хубаво, нещо готино, нещо, което ти харесва, отиваш и го купуваш. А не, ама вие трябва да си дадете заявката, пак той евентуално размери. Така нещата не стават. Така се губи интереса на хората и съответно веднъж изгубиш интереса на хората, после е много трудно да го възвърнеш. Питаш два пъти и ти кажат, нямаме или имаме само малък размер и спираш да питаш. Естествено, значи това е елементарно. В квартала или в града или там, където населеното място, където живеете, ако има два магазина примерно за цигари или за алкохол или за шоколадови изделия или каквото е било, и да речем искате да си купите фанта, един магазин може да е пред вратата ви, другия да е примерно на 100 метра. Ако влезнете два пъти в магазина пред вратата ви и питате за фанта и те кажат, ние нямаме, значи гарантирам ви, че вие повече няма да влезете там, си ходите на 100 метра и си купувате фанта оттам. Това е положението. Така работи
тази система. Аз мисля, че този лайф стана доста дълго, доста дълъг, като имам предвид, че с него най-вероятно, поне преди празниците със сигурност Да. ще е последен. Така че мисля, че може да се ориентирам към приключване. Да пожелаваме на хората на първо място да са здрави, защото виж в какви времена живееме. Другото, което е весело изкарване на коледните празници, на Коледата, защото ако всичко е наред, може би ще направим още едно предаване при Нова година, ако не след Нова година. Бъдете живи и здрави, бъдете със семействата си, доколкото е възможно, с близките си, забавлявайте се, изкарайте си страхотна Коледа и следете ни. Ние имаме още много неща, които да покажем, да кажем, работим. Надявам се това, което правим да ви харесва. Ако ви харесва, и вие ни харесвайте, споделяйте ни и в общи линии нека да го превърнем това нещо в нещо, което да ангажира вниманието на повече хора, защото смятам, че и вие имате какво да кажете, ние пък не се притесняваме да кажем това, което мислиме, да кажем и това, което вие мислите и така. Аз също ще ви пожелая едно хубаво изкарване на празниците, бъдете здрави и само ЦСК и хиляди пениси за Левски.